Добре, би трябвало вече да съм лайв. Някой може ли да ми потвърди? Някой може ли да ми потвърди от линчета дали се вижда нещо, за да знам? Може да се забавя с една, две, три, четири секунди, това съм го виждал. Някой от линковете дали работи? Работя ли? Добре, супер. Мерси, че ме изключи, за да не се слушам отново. Това го оставям на бекграунд, би трябвало всичко да си е наред. Тук някъде, може би, ще трябва да има чат, showcase, чат. Ето чат. Hi, friend. Talk to me, friend. Добре, ще видим някой дали пише, може да задавате въпроси, ако искате може да го тестваме, но като или по-основното е да си караме презентацията, лайвстрима е бонус. Хайде да исках да видя само дали съм спуснал камтазията. Ами, мисля, че в чата би трябвало да се оправим. Ами, би трябвало да има чат някъде. В YouTube или в Hangout. Ако влезете, може би в Hangout, там ще се вижда. А, защо така се получи? Уинпро, дубликейт. Добре, покажи се. Така. Това нещо се бъгва. Сега. Моля? Добре, само секунда да си отворя Open NVIDIA компонент. Ами сега ще го видя. Use, тук имаше някъде слайдшоу. Добре, аз ще му кажа да не юзва Presenter View. Не знам защо ми е така, явно съм тествал нещо. Това ще го затворя. Отново давам дубликейт. След няколко технически възправи би трябвало всичко да е наред. Лайв сме, нали така? Супер. Започваме на новия курс по MVC. Аз съм много радостен, не знам за вас. За мен това е един от най-яките курсове, който водим. Добре, да. Това, което днес ще разгледаме е т.е. първо презентацията, която напълно ви е ясно, мерси за камерата. Презентацията, която всеки курс гледаме, която ще видим каква е програмата, какви курсове трябва да сме взели, как да се оценяваме, откъде може да гледаме ресурси, какъв софтуер ни е нужен и така нататък. Ниво 3 сме и както виждаме, това е последното курсче. 7 times плюс екзам, тук малко информацията, малко повече от 7 times, от 7 пъти са, след малко ще видим колко са. След този курс най-вероятно ще започнат алгоритмите, не знам точна дата, може би никой все още не знае точна дата, но да кажем около края на курса или малко след курса би трябвало да започнат първо курса по структури от данни, след това курса по алгоритми, те са два един след друг, някакво реши, че така е по-добре, защото да има два изпита просто, нормално, за да се научат повече неща. Каква ни е програмата? Днес минаваме Course Introduction, тая презентация, след това ще имаме въведение в ASP.NET MVC, MVC концепциите като цяло, ще видим няколко тулчета, които могат да ни бъдат полезни, NuGet пакети. След това ще видим основните ASP.NET MVC концепции, където ще разгледаме, ще играем с контролери, ще играем с вюта, ще играем с partial вюта, с екшени, с всякакви неща в ASP.NET MVC. Ще видим там как се случват като цяло нещата, ще видим какво са editor template, как да си пишем качествено вютата, какво са екшени и всичките тия глупости. След това identity. Ще видим как изглежда identity, как можем да го ползваме, да го подобряваме евентуално, ако не трябва нещо къде да бутнем, нали? Или по-скоро някакво върви върху ония Account Controller клас, който
някой може би въобще го прескачат. Просто ще го разгледаме, може би, кое какво прави, защо е направено така, как може да подобрим нещо. Ще работим малко с данни. Тая презентация може би до някъде ще ви е позната, но ще го повторим още веднъж, за да го запомним добре. Ajax, как се прави Ajax в ASP.NET MVC? Много е яко, много лесно. Имаме много хубави, много хубави и добри хелпери, които са с едно редче си, като си напишем и всичко тръгва. SignalR, кой ще ще говори за SignalR? Мартин Кулев, мисля, че ще говори за SignalR. Тя е една много готина технология, която отначало беше направена от двама пича, които работят в Microsoft и беше извън Microsoft стека. След това Microsoft видяха колко е яко, харесаха я и я имбеднаха в ASP.NET. Какво представлява това? Това е начин за real-time communication върху WebSockets-и, което ще видите, че е много яко и много лесно работи. Де факто, вие можете от C-Sharp да си извиквате методи в JavaScript и от JavaScript да си извиквате методи в C-Sharp. Какво значи C-Sharp? C-Sharp значи сървъра. Т.е. от клиента да викате методи на сървъра, от сървъра да викате методи на клиента. Което означава, че при някой, когато добавя някакъв запис в базата, просто ние казваме извикай на всички клиенти, на клиентите в JavaScript, и този метод, че то автоматично има апдейтва всичко, което се случва мигновено. Тоест имате някакви push notification, така по друг начин казано. Ще говорим за Web Security в ASP.NET. Темичката ще я води Венци Попов, той е много, много е надъхан и отново нали, иска да ви покажа някои неща, които може би не сте виждали. Как да си кешираме данните, как да не, примерно, ако имаме някакви данни, които не се апдейтват често, хубаво е да ги кешираме, за да не се пращат реквести към базата и така нататък. Ще имаме лаб. Лаба, какво ще представляваме? Ще дигаме приложение, стъпка по стъпка. Ще бъде разписано как да се дигаме. Ще бъде разписано, както сега знаете лабовете, как да сдигнем приложение. И малко по малко, ще за 4 часа ще се опитаме да дигнем нещо готино. Как да си качам? IIS Deployment е тема, която аз когато карах този курс, когато го учих, почти никой, да кажа 99% от хората, които бяхме в курса, тая тема не я слушаше. Първият ден на работа, когато дойдох тук, или по-скоро първите 2-3 седмици, беше да направя Continuous Integration. Не знам дали знаете какво е, как да се деплойва автоматично на някаква бета среда и си викаме и тая тема да бях гледал, хоч имаше видео, върнах се, гледах се отново и ми помогна до някаква степен. Така че това нещо може да ви потрябва, не е задължително, т.е. ако учите на работа, най-вероятно някой ще е сетнал целият environment, обаче ако се окажете в някакъв нов проект, който стартира или е стартирал преди месец, е възможно да трябва сами да се настройвате нещата. Ако сте в стартъп, същата история. ASP.NET MVC Controls, тук трябва да измислим някакви контролки. Какво значат контролките? Ами някаква библиотека или някакъв такъв екстеншъни, които ни дават възможността да имаме гридове, лист вюта, някакви такива неща, които много лесно се работим с тях, защото ако трябва сами да си ги пишем, трябва да направим таблица, трябва да я добавим в JavaScript някакви човчици, трябва да я добавим сортиране, филтриране и така нататък, което не е много лесно. В WebForms има такива готови държавни контроли, има и фирми, които пишат контроли, тук в MVC нещата не са точно така. Като цяло, основните фирми, които пишат контроли за ASP.NET MVC са Telerik и там Infragistics, има още няколко. Като цяло почти нямат конкуренция, ще се опитаме да измислим нещо, което е open source, за да може да го ползвате, нещо, което е безплатно. Като цяло, Telerik са водещи в това отношение, някакво да кажем просто. Ако напишете MVC Controls, първа страница най-вероятно всички резултати ще ви излязат техни на Kendo. Но ще опитам да измислим нещо, което е open source, защото техните неща струват $1000 нещо от сорта.
Вярно е, че са много добри, но просто едва ли ще може да си ги позволите, ако искате да работите с тях. И той е пър девелопър. Ако сте трима девелопъри, трябва тримата девелопъри да си купите това нещо. Advanced Topics, тук ще разгледаме някакви допълнителни теми в MVC. Ще видим как се правят нещата качествено, нещо, което сме изпуснали, нещо, което не е останало време и така. Exam Preparation ще се решава на живо темичка или по-скоро би отвърне някакъв application от нулата. Предвидели сме темичка за ASP.NET MVC 6. Излезе наскоро, преди няколко дена, Visual Studio RC Release Candidate, което е готино, понеже нещата ще са малко по-стабилни. Най-вероятно до края на месеца може да излезе и друга, бета версия примерно. Ще видим как са нещата около MVC 6, Visual Studio 2015 и така нататък. Надяваме се да имаме нещо стабилно, върху което да не се случват бъргове, докато го показваме. Там нещата са малко по-готини, макар че MVC-то е доста готино. Там са малко по-готини, макар че няма големи промени. Този курс не е за начинаещи. До сега сме го казали. Тук сме изброили само част от курсовете, които трябва да сте взели, за да карате курса кадърно, така да кажем. Нямах място за слайда, иначе трябва да сложа още малко курсове. Java-та я няма тук, не е толкова задължителната. Трябва да сте писали на C-Sharp, трябва да сте писали на HTML CSS, трябва да знаете OOP, принципите на OOP, качествен код, solid принципите, дизайн патърни и така нататък. JavaScript да познавате, понеже тук се пише JavaScript. Не толкова много, но все пак се пише. Advanced JavaScript съм пропуснал, но JavaScript Applications депендва на Advanced JavaScript, така че ако учите в JavaScript Applications, вътре в JavaScript Applications се пише, за да вземете този курс, трябва да вземете Advanced JavaScript. Така че няма такъв проблем. База данни трябва да знаете, Database Applications за Redenity Framework, Web Development. Web Development за какво ние имаме? Темите относно HTTP протокол. Ако някой ги е пропуснал или му се струва, че не е, знае абсолютно всичко, да си ги прегледа пак. И темата за кешинг и за State Management. Нещо от сорта беше. Кои са тренери? Познатия ви Светлин, PhD Наков. Няма да задълбавам много. Да, правило е доста работи, малко или много. Не знам дали трябва да са 20 или 30 години опит, да. Най-вече обича да прави изпити, да тормоза студентите. Аз съм Владо, уча в технически, съм завършил от Телерик Академи и пишете на блогчето, ако искате, или в Twitter. Вземете ги обновете тия снимки. Тия тук ли? Не, тия тук. Тук ли? Аз не мога да го познаем който. Добре. Нека се върнем на курса. Малко повече детайли. Какво за него? Тук часовете са малко повече, около 30 часа лекции, 30 часа упражнения. Курсът е месец и нещо. Почваме днес, нали, както е очевидно. Изпита е на 7 юни. Teamwork Defense е на 4 юни. Какво да кажа за Teamwork и сега следва? Добре, нека да почнем с... Ще отворя първо програмата. Първо ще отворя програмата. Качил съм всичко горе. Имаме... Тая програма може да я видите. Всяка от лекциите, колко часа е, кой я води. Също така, накрая имаме семинар, най-ден ще води на 12 юни след вашия изпит. Семинар за Spring MVC, където е също подобен, т.е. фреймворка за MVC, само че в Java света. Ще видим дали в PHP ще намерим някой, който да ни води, но това е сигурно, че на 12 юни от 7 часа. Някой, ако има симпатии към Java, или сърцетуп, когато чуе Java, може да отиде на семинара на Найден, където
т.е. ще ви говоря за Spring MVC, което е подобен фреймър като ASP.NET в ASP.NET MVC в C-Sharp или в .NET света. Тимърка. Тия неща, тия документи съм ги качил на сайта, може да си ги видите. Тимърка Саймонта по-скоро. Това е идеята на този тимърк. Тимърка е, трябва да направите някакво приложение. Този път не сме ви казали да правите нито блог, нито форум, нито нещо такова. То винаги имаше сами да си изберете, но този път не сме казвали никакви примерни неща. Изборили сме само requirements, де факто какво трябва да използвате. Каква е идеята му? Да съберете хора и да си направите проект. Има едно готино нещо в този teamwork. И какво е то? Тук, добре, тук в курса, като отидете, ASP.NET MVC, съм качил програма на курса, това, което видяхме преди малко. Това е официалният сайт на ASP.NET MVC, там има доста материали, статии, подробни, плюс видеа, ако ви се гледат. Това е презентацията, която в момента тече. Следващата презентация от днес, плюс домашното. Домашното мога да го подобря малко, понеже не съм го направил напълно. Отборните работи, заданието, което тук ще разглеждаме, и тук има едно записване за отборна работа. Тук може да се запишете за отборна работа. Може да се изберете хора, с които да сте в отборна работа, понеже всички се оплакват, че всеки път някой не работи. Ами, запишете се с който искате в момента. Така или иначе, ако някой не е съгласен, ако някой нещо промени, смятам, че сме достатъчно зрели, нали, да не се променяме, но ако някой нещо види промяна, така или иначе ще не се обади и тук аз не исках да съм стоя. Така че просто ще ни осложните на нас работата, ако някой тръгне да променя нещо. Всеки се записва, значи ако Пешо, Гошо и Минка искат да са в отбор, просто срещу даден отбор пишат Пешо, Гошо и Минка. Ако някой иска да е на рандом принцип, може да се запише и тук най-отдолу, искам рандом отбор. Ако някой иска някой друг да го избере и не му се занимава, просто си пише името, примерно Жичка, и след като се напише, прямо някой може да го хареса, нали? Някой може да хареса Жичка и да се запише след нея. Това е ясно ли? След като записването е до сряда вечерта, правим го така, понеже искаме тази седмица да можете вече да сте по отбора и да почнете работата, за да имате време да си направите хубави проекти. Жичка и Минч. Добре, тук почнаха да се базикат, но можете да се записвате. Ами то като свърши, като не свърши лекцията, най-вероятно ще стане по-сериозно, но може да се избирате да сте с хора. След като всички се запишат, надявам се този път да бъдат повече отбори, повече хора да участват и така нататък, за да стане по-яко. Между другото, бил съм на това нещо и аз участвал съм в такъв отборен проект, в който ние сами си избирахме отборите. Там беше много яко принцип. Бяхме 10, по принцип в академията там, бяхме 10 човека, които се събирахме заедно и решавахме по цял ден. И тогава, като ни съобщиха, че ще можем да се избираме сами, тия 10 човека се разпределихме на 3 отбора и степихме всичко долу-горе. Но вие със сигурност познавате хора, които знаете, че нали, работят свясно, кадърно, сериозно се и така нататък. Можете да се запишете и да се изберете. Относно менторите, след като се разпределите, имаме ментори подготвени, менторите ще си избират отбори. Не знам дали ще има ментори за абсолютно всички, менторите ще си избират отбори и ще видим как ще се случи.
Не знам колко отбора ще са, не знам какви ще са отборите, не знам дали ще са добри отборите, ще са слаби или така нататък. Въпросът е, че всичко ще става в движение, понеже до сега не сме го правили това и ще видим какво ще се случи. Да? Колко е максимум участници? Ами, трима. Как ви се струва? Ай, ще да махнеш максимум. Максимум брой участници? Да, всички в един отбор. Искате всички да сте в един отбор, така? Няма да се получи най-добрата, но било интересно. Ами, решихме, че трима човека са оптимални. Като цяло, трима до четирима човека е оптималният отбор. Понеже повече или някой не върши нещо, или си пречите. И играл съм аз доста тимърци и повече от 4 човека не... или някой не работи, или си пречи. Трима човека, ако са добри хората, мисля, че свършите много работа. Така че нека видим с трима човека, какво ще стане. Записваме се и това е. Някои въпроси? Къде да намерим този лик? От сайта. В Тимър графата има асайнмента, условието на екипния проект и отдолу има линкче към записване към това нещо. Ето тук виж. Аз защо че го? Ето тук отборни. Ето това второто. Добре. Кое? Не ти се участва ли? Ами като цяло не е задължително, но е много, много яко и затова ви го препоръчвам. Просто защото е много яко. Еми, както в другите курсове. Препоръчвам го, защото е много яко, не само заради тимурка, ами този път си участвате с ваши хора, ваши познати и просто се забавлявате. Тежестта пак е 10% или повече? Еми 10% е, да. Ми сега ще го видим, те са следващите слайдове в презентацията. Защитите същите са на 4 юни от 10 часа, има го в графика. Този слайд ще го прескоча. Какво ще е оценяването? Ами, практически изпочва 80%. Какво ще представлява, той ще видим след малко, за да не прескачам слайдове. Тимворка е 10%, домашни оценяване 5%. Присъствие в клас 5 и бонуси 10. Какво ще е практическия изпит? Практическия изпит ще имате условия, трябва да направите един такъв апликейшън и от нулата почвате и го вдигате. Най-вероятно ще имате 8 часа. От празен проект. Моля? Всичко се пишете сами. Можете да използвате примерно Bootstrap, jQuery и така нататък. Дали може да има климатици? Ами това са ни климатиците, пуснати са. И другата има климатици, на двете места има климатици. Колко работят, въпроса нали е друг вече. Практическия проект. Просто ви даваме някакво условие, трябва да дигате апликейшена. Трябва да следвате принципите на качествен код и на всичко, което сме учили през курса. Трябва да следвате принципите на MVC, на Solid принципите и така нататък. Как ще се оценявам и пак от нас. Ще ви оценяваме ръчно най-вероятно и ще ви даваме някаква оценка. Домашните. Домашните. Някой до сега няколко пъти спомена да се опитаме да дадем някакъв проект, който е през целия курс и който е на стъпка по стъпка. Ами ще се опитам да го направим. Първото домашно... Не се получава работа нещо. Ами добре, ще имате домашно. През този курс ще имате домашно, което ще ви е проект цялостен за целия курс. Ще имате Teamwork, което ще ви е пак проект за отборно самоче, което ще ви е по-леко. И това са ви двете неща. Лаба ще ви е просто, да, лаба ще ви е, ако някой нали, нещо се затруднява, нали, да се усъвършенства. Ами да видите сам как се прави, да видите в отбор как се прави.
На изпита е, за да ви оценим. А сами е да се упражните, а в отбор е, за да ви е як. Като цяло не са много домашните. Има участък така, че хората да участват в отбор, защото те не са домашните. Последните път така се получава вече. Ами, този път ще е един цялостен проект. Имате и достатъчно време, имате цял месец нещо, не е малко. Цялостен, ама целият подкаст, така ще го кажа. Мисля, след като обичим Гитлер, после ще... Проектите... Добре. Значи ще имате две неща като задачи за този курс. Все едно нещо. Ехо. Добре, микрофона ми спря и в момента отварям кутийката, за да сменя батерия. Това като имаш едно предаване, дето с там. Не знам кое е целта на предаването, но дават хората какво правят, нали, следват някакви хора. И обясняват, нали, какво се случва на монитора и те обясняват. Той си вдигна ръката, той си пръкна в чанцата и извади диско. Това за някакви известни личности беше дето. Това беше много забавно. Някакво беше малумно предание, в което ти обясняват какво дават на телевизора, нали? Обясняват, че какво гледаш. Добре, смених се батерията, стига отклонение. Да, двете неща, които ще имате, са домашен, проект за домашно, което ще се натрупват нещата. Ще се опитаме да го направим, да видим дали ще се получи. Другото нещо е тимворка. Не мисля, че е толкова много. Сега някой, ако работи, нормално е да му е по-тежко. Още от начало сме казали, че тия, които работят, нали, ще им е малко по-трудно. Но предполагам, че които нямат, нали, работа, мисля, че дори ще им е лекичко. Нормално, както си казва. Неща ги знаем за домашните и за оценяването. Предаваме домашни, след това ги оценяваме, след това някои прилеждаме се коментарите на домашните и оценяваме коментарите. Това е курса на форума. Това е не курса на форума, ами сайта на курса. Тук има две чертички, но би трябвало да работи линка. Имаме и форум, в който пишете, ще следим с Владо, от Дева. Ще следим и ще отговаряме на теми, всякакви свързани с всякакви технически теми, пък и да не е толкова техническо, ами някакви организационни въпроси, пак сме там. Слайдовете и видеата, всички ги има в сайта, качваме в YouTube. Откъде е да си набараме ресурси? Ами официалния сайт на SPNet MVC, там има всичко необходимо, може би, дори повече от това, което ние ще разгледаме тук. Така че мисля, че ще ви свърши работа, ако искате да четете допълнително. Това ни е системата, вие я познавате. Какво ни трябва за по време на курса? Тук трябва да има още една-две картинки, по принцип. Трябва да е Visual Studio 2013, препоръчително е да е последен апдейт. И SQL Server 2012-2014 ще ни свършат работа. Какво друго? Имаме някакви тулчета, които може да ни бъдат полезни, но ще ги разгледаме следващата презентация. Fedora може да ви бъде полезен, примерно. Какво друго? Firebug. Има едно YSO в Firebug. Glimpse, който ще разгледаме по-късно днес. И всякакви такива древни тулчета. Имате ли въпроси? Въпроси? Може да сме четирима в футбол? Трима. Трима е... Я да видим колко човека се записа. Само, че не е хенгаут. Да. Добре, каската се е писал, каската с кой ще е? С Наков. Наков няма да ти обърне достатъчно внимание. Ще го пише. Ще го пише.
От форума. Добре, аз прекратявам тази презентация. А камерката? Може някой да спре, за да можем да пуснем наново. За хората онлайн. ISP.NET MVC Introduction. Курс Introduction. Сейв. Добре, да погледна само дали се сейвна, че видеята са важни. Добре, тук е. Някой писал ли е в чата? А, никой. Добре, някой каза, че имало question and answers. Къде е? Къде е? Тук е. А, това. Добре, явно не виждам никакви question, никакви ансери. Не знам дори дали някой ме гледа между другото или дали си говоря само в момента. Говориш на нас, бе, човек. Имам предвид за онлайн аудиторията. Не съм сам. Добре, започвам второто видео. Няма нужда от почивка сякаш. Само че тук видях, че аудиото добре звуча. Така, следващата презентация. Хайде, записвайте се, искам да видя тиморци. Ще се запиша още един път. Ако си... Добре, изключих малко. Така... Следващата ни презентация. Следващата презентация ни е за ASP.NET MVC, за MVC концепциите и какво представляват те, какво ще разгледаме. Ще разгледам първо MVC Pattern. Ще видим какво е модел, какво е view, какво е контролер. Това може би сме го виждали вече в предния курс. Няма да задълбавам супер много. Ще видим някакви екзампли и как се случват нещата в Web. Понеже като цяло MVC Pattern е мислен за десктоп. Ще видим какво е ASP.NET MVC. Ще видим какво е ASP.NET първо. Ще видим какво е ASP.NET MVC. Ще видим как са се развивали двете в годините и какво е излязло. Ще сравним ASP.NET MVC с ASP.NET, ще видим някакви предимства на ASP.NET MVC, ще създадем някакъв малък проект, такъв тест проектче, в което ще разгледаме основните концепции, как работят контролерите, как се предават данните към Vue-то, какво е Vue, какво е Razer, такива основни неща, за да може да си напишете домашното, макар че то няма супер много неща от тия тук. NuGet Package Management, ще видим какво е NuGet и как да сваляме пакети от него. Ще видим и Glimpse. Glimpse е едно много ясно тулче, което ви дава абсолютно всяка информация, която ще ви е нужна относно перформанс, относно дебъг, относно абсолютно всичко. То е едно тулче, което се закача за фреймворка, закача се за Entity фреймворка и от него може да виждате дори какви са ви заявките, колко време ви отнема SQL заявка, колко време ви отнема реквеста, колко време ви отнема контролера, Vue-то да се рендира и така нататък. Доста полезна информация. Да, какво е MVC? MVC е един такъв патърн, то е архитектурен патърн. Вие вече може би сте го минали в High Quality Code, може би с предишния курс, където идеята му, главната му идея е Separation of Concerns. Какво значи това? Да разделим на слоеве нашия application. Модела, да си разделим модела или данните по някакъв начин, от логиката, която е в контролера, и Vue-то да имаме само презентационна част. Оригинално звучи гадно, измислен е от един пич, който се казва... Може ли да не го чета? Тук съм го написал, казва се най-вероятно Тругве, някак си там.
той част от Smalltalk и е направил този фреймворк. Като цяло този фреймворк е мислен първо за десктоп приложение, но след това, като са видели на къде отиват нещата с Web, как всичко става в браузъра и така нататък, са го напаснали към такива Web приложения. Кой е модел? Не е това, което виждате на снимката. Модела е някакви, или моделите са някакви класове, които описват данните. Какво значи описват данните? Ами, реално тук в случая имаме едни класове, които ни казват как ще изглежда структурата на нашите данни или схемата на нашите данни. Ние когато пишем разни класове и с разни пропъртита, ние описваме как ще изглеждат нашите данни и как можем и някакви други неща относно това. Също така, моделите не са само описание на данни. Те могат да съдържат някаква валидация. Могат да, примерно, да съдържат някакви описания, database описания. Примерно, че еди си коя колона индекс, че еди си коя колона има някакви констрейнти и някакви такива допълнителни неща. Като цяло, те просто ни дават един такъв обектно ориентиран начин да имаме достъп до данните. Данните се съхраняват в базата, ние използваме моделите, за да представяме нашите данни в хубав формат или в някакъв такъв OOP стил. Хубаво е, когато си пишем такива апликейшъни, да разделяме нашите модели на слоеве, т.е. това е един такъв data layer. Не знам, що се нарича модел, може би, защото моделираме данните. Значи модел се казва, защото моделираме нашите данни и оттам е останал модел, макар че е малко глупаво ми звучи за данни да му казвам модел. Но така се е останало. Ние моделираме данните, решаваме как ще изглежда чрез моделите. Моля? Ами да, нещата се променят. View-то, т.е. ние имаме модел, view и контролер. View-то ни дефинира изцяло нашата презентация. Как това се случва? Ами това е просто един HTML. В случая тук може да е HTML. Някъде другаде може да е XML, примерно. И така нататък. Т.е. независимо от технологията, която използваме за UI, някъде може да е ZAML. Независимо от този markup language, който използваме, View-то само и единствено ни определя как данните ще се визуализират. Ние чрез контролера подаваме на View-то някакви данни и View-то знае как изглеждат тия данни и ги дисплейва. Т.е. View-то решава как ще изглежда цялото нещо. Как ще изглежда нашата страница, в зависимост от данните, които сме им подали. Едно view може да има... То едно view като цяло е част някакъв HTML. Може да имаме layout. Layout-а като цяло, знаете ли какво е layout? Master page. Това, където слагаме header-а и footer-а някъде си и по средата слагаме нашето view. Та, тук в MVC layout се нарича това, което ни е общата картинка, а вътре по средата, където слагаме нещата, си е view, макар че всичките неща са view-та. Можем да в едно view да слагаме други view-та, да слагаме някакви partial view-та, някакви display template и така нататък. Ще видим как да правим нещата качествено. Защото ако изтрупаме в едно view 1000 реда код, ами едва ли някой ще успее да го поддържа това view качествено. Затова на помощ ни идват partial view-тата и display template-ите. Също имаме и editor template-и. Ще видим какво са те.
Та, имаме някакъв такъв темплейт, имаме view, което използва някакъв език. В това view можем да пишем HTML и можем по някакъв начин да визуализираме някакви данни. В PHP знаем как можем в HTML да пишем PHP, нали? Ами, тук можем да пишем в HTML C-Sharp. Обаче е малко по-яко и малко по-добре направено, защото не трябва да пишем... Да? От PHP. Не, не говоря с... Да, прав си. Аз сравнявам по принцип това, което направихме малко, е да сравня PHP-то като, само като език и писане на приложение, примерно с някакъв такъв дефолт, без никакъв фреймворк, с ASP.NET MVC. В PHP също ще има някакви такива рендеринг темплейти, не, как се казва? Темплейт енджин, да. Има се такива темплейт енджини, които са направени добре, макар че смятам, че тук Razer е малко по-високо ниво. Но ще видим. Може да ми покажеш след това, ако нещо ми хареса, което е по-добре направено, следващия път ще го похвалим. Добре. Имаме контролери. Контролерите вършат почти цялата логика. Той е един от основните елементи на MVC, така го кажем. И той, когато един request дойде, имаме някакъв фронт контролер, както знаем. Почти във всички MVC фреймворци имаме фронт контролер. Той фронт контролер, използвайки някакъв раутер и някакви раутери, които ние сме му казали предварително, решава кой от всичките наши контролери да извика. И според даден request, фронт контролера чрез даден раутер решава кой контролер наш да извика и кой action. Вика се контролер action и той action се даден метод. След малко ще ги видим нещата, тук е малко по-теоретично. Вика се даден action и в този action какво трябва да се случи? Трябва да вземем данните от data слоя, който бърка в базата и да ги подадем на view-то. Когато ги подадем на view-то, view-то просто знае какво приема, какъв модел приема и можем де-факто да с view-то просто да дисплеем тази информация. Също в контролерите имаме достъп до текущия юзър, който ни е дошъл прано, ако използваме дефолтното identity, знаем кой се е логнал, можем да достъпваме всички неща от реквеста, можем да пишем по респонса, абсолютно имаме доста неща, които могат да ни бъдат полезни и са доста кадърно направени. Всеки контролер може да си има един или много екшен. Какво представлява ти екшен? Контролер е един клас. Казва се контролер, защото наследява контролер, т.е. контролер класа, който е основен за ASP.NET MVC. И когато, когато имаме метод в контролер и той е публичен, ние го наричаме екшен, защото някой отвън може да прати request към този екшен. Става ли ясно? Оля? Когато един метод е публичен в даден контролер, той се нарича action. Това може би ви е познато от Web API. Така ли? Web API? Имаше някакви такива подобни неща. Тук е почти същото, само че не връщаме JSON или някакви данни, а връщаме нещо, което може да се рендира. След малко ще видим това, което връщаме, би трябвало да наследява Action Result. В новото MVC е направено много яко с интерфейс iActionResult, който има просто един метод Render. Тоест, това, което връщаме, трябва да може да се рендира. И в случая връщаме нещо, връщаме view. Връщаме някакво view, което само може да се рендира. И на това view имаме възможност да му подаваме някакви данни. И view-то знае какви данни му подаваме и ги... там ги визуализирам вече във видео. Тук имаме стъпките. Това, което си говорихме, само че е разписано. Идва някакъв request и някакъв фронт контролер го приема, това го пропускаме, приема го и го праща към някакъв контролер. Този контролер, според URL-а, който идва, се избира някакъв action, т.е. action, на който да обработва това нещо,
И той екшън взима модел по някакъв начин. И модела, т.е. данните, които сме взели, ги подаваме на Vue-то. Когато подадем тия неща на Vue-то, Vue-то ги обработва, дисплейва ги по правилен начин или както ние си решим. И де-факто, какво се случва? Вместо да връщаме на клиента чистите данни като в някакъв такъв необработен формат, като JSON XML, ние ги връщаме, т.е. на сървъра, Vue-то преобразува данните в чист HTML, т.е. само в HTML, като правим според данните си билдва по някакъв начин HTML с някакви форичове, с някакви неща, това сте го виждали на други места, и се връща целият HTML на клиента. И клиента единствено, т.е. браузъра, просто трябва да визуализира този HTML. Добре, тук имаме една картинка. Имате ли въпроси до момента, между другото? Тя имате ли въпроси? Добре, други въпроси? Картинката? След като ме питате смислен въпрос, ако имате такъв. Добре, разстана ли ясно до сега нещата, които говоря, защото са малко по-теоретични? Да, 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 след накрая ще покажем примери и просто за момента ги гледаме като диаграмки, за да видим как се случват нещата. Ето е картинката, доволни ли сте? Мерси. Това е юзера. Юзера, когато отвори, се опита да отвори някаква страница, пише някакъв URL в браузера, там в нова поленце, натиска Enter и това нещо праща Get Request. Това Get Request отива към някакъв диспатчер или фронт контролер, познатото. Той е фронт контролер на базата на раутерите, които имаме, които сме написали на раутовете. Тоест, ние имаме един раутер, на който му добавяме дадени раутери. И според тия раутове той се решава, нали, към кой контролер да ни прати нещата. И разбира кой контролер, нали, да ни извика. Праща ни заявката към този контролер. Мачват се параметрите към параметрите, т.е. Query string-а, параметрите се мачват към параметрите на метода на екшена и почват да се изпълняват. Де-факто ти вика контролер. Малко по-общо ще го разглеждаме този път, няма да обяснявам толкова много. Та контролера извиква по някакъв начин, иска да вземе данни от модела, като модела му дава яко представяне на тия данни. След това избира кое view, т.е. ние през контролера можем да кажем да си изберем кое view да рендерираме. И на това view, което искаме да рендерираме, му подаваме датата. Де-факто контролера, опа, контролера взима данни от тук, контролера знае за модела, взима данни, модела връща данните на контролера, т.е. модела не знае за контролера. Модела просто знае, че някой може да му поиска данни и му връща данните. Контролера след това може да извика или да избере кое view да се рендира. Също така може да му подаде данни. Ето тук пише pass data. Това вижда ли се червеното? Горе-долу. Добре. Избира кое view да се рендира и му подава данните. И view-то знае, т.е. имаме в ASP.NET MVC имаме strongly typed view, така се наричат, по-късно ще видим какво са, които знаят какъв модел, т.е. оказваме на view-то какъв модел приемаме. Де-факто може да кажем на view-то, това view приема само student. Student класа, примерно, както ще ни е в модела student класа. И контролера, ако подаде нещо друго на Vue-то, това нещо, нали, Vue-то пищи и казва, това не мога да го приема, аз не разбирам на такова нещо. И ние на Vue-то трябва да подадем такива данни, каквито то приема. Сега, това може да го изложим с Dynamic, но не е това идеята. Добре, ще го разгледаме по-късно. Та Vue-то знае какъв е модела и според това какъв е модела, той знае как да обработва данните, понеже данните са по тая структура на този модел. Окей. Нека да не ги намесваме също. Да, да. Добре, ще ги видим.
Ако искаш, накрая мога да ти отговоря на въпроса, защото да не се бъркат нещата. Но се запомни въпроса, ще ми го задай пак, да. Ами, въпросът беше дали това, че вютата са стронги от Apple знаят какъв им е модела, дали това има нещо свързано с модел байндъра. Ами, не точно. Тоест, модел байндъра, значи ние екшените, нали знаем какво е екшен? Тоест, метода в даден публичен метод, даден контролер. И когато ние събмитнем формичка към този екшен, нали така, той приема някакви параметри. И там вместо да пишем, примерно, name, first name, last name, username, можем да дадем някакъв клас, който вътре в себе си има username, first name и last name. И ако постсаявката, която се праща, има поленца с first name, last name и username, ще се мапнат към обекта, който се приема. И де-факто ще се създаде обект, който вътре в него си има username, first name, last name. Тоест ще се пълни обекта. И ние вътре в екшена ще имаме такъв обект, който вътре в себе си има всичките полета от формичката. Ще го видим по-късно, не знам дали ще е днеска, но е по-скоро на ниво екшен, т.е. до контролерите. Още заявката като влиза и когато влиза в екшена заявката, там се случва този модел байндър. Да? Защо да няма такава логика? Вюто знае просто как изглеждат данните. Той не знае за данните, той знае как изглеждат. Да. Модела, де-факто, вюто, че знае за модела, той не знае точно за модела, той просто вюто знае какво ще му се подаде, т.е. какъв модел ще му се подаде. Или по-скоро вюто знае как изглеждат данните, които ние му подаваме. За да може той, примерно, за да може вюто, след това да имаме вътре, да можем да ги обработваме лесно, да имаме IntelliSense, да можем да кажем точка first name, точка last name, всичките тия боринки, можем да ги правим. Може би трябва да кажеш какво е модела? Какво е модела? Ами, модела е така, модела на нашите данни, т.е. моделирането. Класовете, които репрезентират таблиците от нашата база, де-факто. Тук някой пита за view модели. Разбира се, тук някъде по средата, ето тук се намесват view моделите, но и контролера, примерно, вместо да подава целите модели, той създава view модели и така нататък, но това ще го разгледаме по-нататък, за да не се бъркаме в момента. Тоест, не се подавят целите модели, просто се създават едни view модели, които са де-факто проекция на нашите данни. Така може да го разберем. Виждали сме го, между другото може да се направи аналогия с data моделите, помните ли ги? Data моделите от ASP.NET Web API. Тоест, тия неща са ни, де-факто тук ги наричаме view модели, понеже ние ги подаваме на view-то. По някакъв такъв начин. Но това нека да го разгледаме по-нататък, за да остане така по-чиста картинката. Защото ако тръгнем да обясняваме, нали, всичко как се случва, тази картинка ще е много по-дебела. И просто след това контролера връща резултата на нашия юзър. Имаме много MVC фреймворци в различните езици. В .NET света това е ASP.NET MVC, в PHP имаме KPHP, имаме CodeIgniter, имаме Laravel, имаме Symfony и още други. В Java имаме Spring MVC, тук
малко е сбъркано. Казва се Spring MVC, Spring е малко по-различно нещо. Първо имаме някакви други Python, имаме Django, Ruby. Най-известните казвам, в Ruby имаме Ruby on Rails, между другото ASP.NET, MVC. На мен той се изглежда доста добре, доста от нещата са, доста, са много кадърно направени и то още от началото на създаването му, след малко ще видим. Той е като цяло доста, доста от нещата, дали за добро или за, за добро или за лошо, те са, да кажем, крадени от други места. Или по-скоро взимали са идеи от други, от други фреймърци. Примерно Ruby on Rails е един такъв фреймър, от който може би ASP.NET MVC доста неща е заимствал и ги е направил дори по-добър начин. Тоест изглеждат малко по-добре. И каквито и да са Microsoft, нали, са си свършили работата. Дали не са, не са го измислили те цялото нещо? Да, не са, идеята не идва от, нали, дизайнер, т.е. архитектите на ASP.NET MVC, макар че са доста добри, просто са взимали от ляво, от дясно, взели са най-добрите неща, които са успели са ги подобрили, са ги направили на един фреймър, който изглежда много добре. ASP.NET. ASP.NET е една така платформа, която ни дава доста неща. Имаме в ASP.NET, имаме кеширане, имаме .NET, което ни е всичките неща, всичките методи, всичките библиотеки относно C-Sharp, примерно. Имаме глобализация, имаме пейджове, контроли, мастер пейджове, абсолютно всичко. Тоест, ASP.NET ни е една така, един такъв фреймър, който ни е кора, т.е. някакво ядро такова, което използваме или върху което стъпваме, за да използваме ASP.NET MVC. Той ни дава много неща, които можем да използваме на готово. Не е урязано или нещо такова. Имаме identity, преди се наричаше membership. Преди в ASP.NET MVC нямахме, т.е. историята с login logout се наричаше membership, след това прекръстиха на identity. Това беше 2013-та, мисля. 2013-та се казваше membership, след това като края на 2013-та мисля, че стана identity. Подобриха се, просто смениха тая аутентикацията цялата с аккаунт контролера. Имаме раутове, можем сами да се задаваме за този раут, отговарят този контролер. Или той, на този паттерн отговарят тия контролери. Тоест, ако напишеш първо нещо, примерно някаква думичка, това е контролера. Слаш нещо си, това е екшена, слаш нещо си, това са параметрите и така нататък. Върху този фреймър, върху това ядро стъпват два такива доста сериозни фреймърка. Един е ASP.NET Web Forms. Някой чува ли нещо за ASP.NET Web Forms? И кажете ми две-три мнения от публиката да чуя. Моля? Че ASP.NET не се ползва, добре е друго. Че се пише от индийци, така ли каза? Аз го казах. Добре, някой друг? Трето е последно. Нашия сайт е правен с намерение. Софтуни не е правен на Web Forms. Ама не си искаш. Софто ни е правен на онова нещо, което се появи след малко вдясно. Така, ASP.NET Web Forms е една такава, един такъв фреймворк, който, който с него много лесно можем да правим нещата. Postar е от ASP.NET MVC. Айде да го покажа другата картинка. Postar, ако трябва да ги сравняваме двата, някои ще тръгна да кажат, WebForms не става, ASP.NET MVC е много добър, WebForms устаря, WebForms е bullshit, MVC е новото яко нещо. Ами Microsoft не ги сравнява толкова много, понеже те са доста различни. Когато са направили MVC, WebForms вече е бил стабилен, така да го кажем, и доста приложения има на него. Писали са лесно,
нямаме такова разделение на леери, т.е. нямаме такова разделение между модел, view, контролер и така нататък, но това са проблеми, нали, които са от времето. Просто преди нещата се случвали, не са били измислени такива неща. И... MVC Pattern, да, но ASP.NET MVC, ще видим, след малко ще видим историята и ще видим кога се е появил версия 1 на ASP.NET MVC. Ами, ако сте забелязали дизайн патърните, или ако сте слушали някои от лекциите по High Quality Code, дизайн патърните са, идват още от едни архитекти, които още 800-та година или кога се са почнали да излизат. Тоест, те са били някакви такива патърни, някакви решения на дадени ситуации и са нямали точна имплементация. Тоест, те са много стари патърни, тоест, Патърните не са стари, но библиотеките, т.е. и тия фреймворци, които гледаме, са новички. Да кажем, че ASP.NET MVC на колко нас е? Сега ще ви излъжа. След малко ще ги видим. На не повече от 10 години, да кажем. 10-15. ASP.NET Web Forms е просто една технология, която е такава, че просто по различен начин се работи с нея. Първо, ние там имаме готови контролки, примерно имаме грид, някакви такива неща, където имаме таблица, която има сортиране, филтриране и така нататък. Просто с едно провлачване на бутона с мишката имаме някаква готова контролка, която ако трябва да я пишем на MVC и нямаме примерно някакви допълнителни библиотеки, примерно от сорта на Kendo UI или Ignite UI, мисля, че беше на Embracistic нещото, или MVC Toolkit. Ако нямаме такива неща, ние бая време ще ни трябва за да напишем правилно грид. Не знам дали сте пробвали да пишете грид. Но доста време ще отнеме да се напише грид. А Web Forms, доста от нещата там са готови. Наков ги нарича държавни. Не знам защо. Най-вероятно, защото са вградени в Framework. Просто има такива готови. Другото, което е много фирми, които са с такива, които работят за Microsoft, не за Microsoft, но са партньори на Microsoft, създават допълнителни такива контролки, които може да се използват. В момента, нали, отскоро или там от няколко години, от 5, 6, 7, 8 години, се създават контролки за MVC, нали, понеже MVC е модерната технология. Та, WebForms някак да... Добре, си някога е възможно да изчезне, но няма как да накарате някой, който пише на MVC, нали, да мине, т.е. на Web Forms, да мине на MVC, понеже двете работят различно. Тоест, да. Това не знам дали се случи. Мисля, че имаха идея Sitefinity. Sitefinity е един CMS, който е подобен на WordPress, обаче е комерциален. Т.е. за много пари. Тоя Sitefinity CMS беше написан на... Не беше, може би все още е написан на Web Forms и имаха идея да преминават на MVC, понеже, нали, е модерно. И понеже ще... кода ще се подобри като цяло, MVC е малко по-такъв... кода, който се пише, сега зависи от девелоперите, разбира се, но предразполага да се пише по-разделено, по-качествено и се опитваха, т.е. искаха да минават на MVC. Не знам дали са почнали миграция, мисля, че почнаха. Не знам дали са довършили, нямам напълната информация, така че не мога да кажа със сигурност. Но като цяло... Да, мисля, че го почнаха, но едва ли са го довършили, понеже това е доста, доста, доста голям проект. Наков Светлин преди обясняваше на всяка презентация как Sitefinity са бил ръмбъл на летището в Хитроу. Не знам дали сте го слушали от някакви негови стера презентации, но това беше най-често срещаната фраза по интро-презентации него.
WebForms, да, до сега говорих за него, стабилен е, работи, няма, има малко бъгове, понеже е от доста време, на много време и бъговете са изчистени, работят с приложението, защото да минаваш на нещо ново и не си сигурен, нали, първо, че ще отнеме много време да, да направиш миграцията, второ, може би ще се появят някакви бъгове, затова по-скоро някои фирми предпочитат да останат на старите неща, на старата технология, която е стабилна. Там имаме неща като Event Driven Development, имаме едни постбеци, View State-ове. Като цяло кофтето е, че имаме по-малък контрол върху HTML. Какво се случва там? Провлачваме една контролка и тя се появява. Или пък пишем скобичка, правилно отваряш такси едно за HTML, пишем ASP 2 точки grid и задаваме някакви параметри като като аргументи, примерно, и се билдва някаква контролка, която, нали, от тия параметри се конфигурира. И ние не виждаме къде е HTML. Тоест, той се генерира, той ред, генерира някакъв HTML, но ние не можем да го контролираме толкова добре, колкото в MVC. В MVC ни е даден целият HTML, ние можем да правим каквото си искаме с него. Но пък предимството е, че тук много по-бързо ще станат нещата. Провлачваме нещо и то вече, нали, си работи. Много трудно е да се тества. Там дори може би да правим юнит тестове, може би плачевно. За интегрейшн тестове, нали, може да се правят. Защо става това? Защото там имаме едно такова, все едно views, представете. Имаме един code behind, който отговаря за това view. И правим, може да си мачваме даден бутонче, може да си има он еди си кой бутън клик, да изпълняваме нещо или някакви такива неща. Тоест, много по-навързани са нещата едно за друго, отколкото в MVC, понеже в MVC е малко по-сепарейтнато. И някой го наричат Rapid Development или Development с мишката. Да, може да е така, но някой му се кефят, понеже по-бързо билдва сайтове. За 8 часа става ли? Ами, между другото аз става, да. Преди като карах тия курсове, първо имахме WebForms курса, след това имахме ASP.NET MVC курса и като цяло хората доста добре се представят на този курс, понеже ми не е толкова трудно да се запомнят. Като цяло странните неща са и тук около постбека, примерно кое как работи View State, не е толкова сложно да се разбират. ASP.NET Framework, не ASP.NET MVC, ами ASP.NET. Трябва ли ви почивка? Да, може. Колко беше предното? 31 часа стана? Да, много 7. Това само ли се намаля между другото? Да. Явно много силно говоря. Уху! Намали се. Това го правиш на запис, човек. Добре, айде да направим почивка. И аз защото ще правим почивка за това. За онлайн хората, не знам дали някой гледа онлайн това нещо, но ще има почивка. Добре, супер е идеята за лайвстрим, няма никакви проблеми за момента, освен че не върви на телефона, а трябва да излизам. Добре. Окей, Гарет. Брех, вече сте лайв. Това е нашия стар служител Теодор Курт. Теди, какво ти е коментирал по форума? Така ли? Хай, софтони. Добре. Почивка сме. Добре. Айде да почуваме. Ами не знам къде, откъде мога да кажа без, не стопа ми направо пауз. Виж кога ти е писал тези форма. Значи ги отказавай. То сега съм лайф, нали? Какво ми вика от тези? Нещо яко ли? Ама, за пред публика ли?
Цъкър мъкър. Не, аз нямам нищо против PHP, като цяло е готин език и бих писал и на PHP, не ми пречи, нали? Харесал го покрай курсовете, които водя тук. Просто по-различен начин за правене на нещата. И може би бих го използвал за някакви по-различни проекти. Моля? Как да дам фал? Знаеш какво мога да направя? Всъщност
Добре,
ще обясняваш някаква лица. Еми, следващите. Тоест, тук какво се случва? Контролера и пръвно прес. Пак имаш реползор, имаш интерфейс. Да, имаш неща, като е си интерфейс. Някакво модела. И от това нещо, контролера го преобразува в WebGet. Имаш някакъв пас, който има по-малко влезът, колкото тия контролера. Да, това е да подаваш на Vue. А Vue-то приема за нещо модел и модел. Тоест, това е колко качество. Ехо. О-о. Добре. Искате ли да продължам? Нямате претенции? Добре. Понеже свърши времето и явно някой онлайнер може да иска... Може да не чака. Та, история на ASP.NET. Класическото ASP де факто се е появило в края на 90-те и първата версия на ASP.NET, WebForms де факто, се появява 2002 година. Това, ако го сметнем в години, WebForms е на 13 години вече. Доста време, където могат да се, да се изчистят всякакви бъгове, които са имали. Имаме версия 1, 2, 3. Може би почти всички библиотеки, фреймворци и така нататък, след версия 2.3 вече са стабилни и нямат много-много бъгове. Прескачаме някакви версии там на ASP.NET и за да стигнем до MVC, първата версия на ASP.NET MVC се появява 2008 година. Тогава ASP.NET е версия 3.5. Като цяло има много малки промени от първата версия на ASP.NET MVC и текущата версия на ASP.NET MVC. Появяват се някакви нови неща, появяват се плагинки, фиксват се бъгове, но основната концепция, която е в момента и която виждате в ASP.NET MVC, е било и още от първата версия. Какво значи това? Че още от начало са го направили доста добре и почти няма какво да променят в следващите версии. И малки бъгове просто поправят, добавят някакви фичери, които са готини и нови. И това е. 2010-та се появява ASP.NET 4 и версия прямо Visual Studio 2010 тогава се появява. 2010-та година. Аз тогава все още не съм писал много код, но Visual Studio 2010 се появява, имаме MVC 2. Тогава се появява и Razer, View Engine на Razer, който ни позволява да пишем в HTML CSS. Той е доста готин, понеже много е доста умен и разбира правилно къде почва C-Sharp, къде почва HTML. Правилно в Vue-то, за да започнем C-Sharp да пишем една кльомбичка. И след това някъде като започнем да пишем HTML, то само се сеща и знае, че там свършва C-Sharp и почва HTML. След това, ако искаме да започнем пак да пишем C-Sharp, просто пишем една кльомбичка. И единствените ни символи, които са допълнителни в този Razer, са някакви кльомбички. Една кльомбичка, един символ. Примерно на други места, примерно в WebForms начина, имаме отварящо ASP нещо от сорта или отваряща скобка процент равно и накрая процент равно отново. Нещо подобно. 2012 излиза ASP.NET 4.5. Тогава излиза и първата версия на ASP.NET Web API. Това, което разглеждахме миналия... забравихме камерата. Добре, нещо. Имаме два записа тук на машината ми, така че всичко би трябвало да е окей. 2012 се появява ASP.NET 4.5,
версията на фреймворк ASP.NET, тогава се появява и първата версия на Web API. Това, което учихме в Web Services in Cloud курса, версията на Web API там беше 2.0. Там имахме Identity, което ние използвахме. В Web API 1.0, когато ние писахме, нямаше Identity. Там сами си писахме логин, регистрация, логаут, сами си го имплементирахме, понеже тогава всичко беше много яко, но нямаше такива неща, такива екстри, ако може да ги наречем екстри въобще. Visual Studio 2012 тогава се появи и беше много яко. За разлика от 2010, 2012 беше направо космически кораб. Той изглежда почти същото като 2013, само че за разлика от 2010. Някой тук ползвал ли е Visual Studio 2010? Добре. 2012 е ползвал най-вероятно и 2013. И 2010 си беше малко дървеничко, макар че няма супер големи промени, но си беше дървеничко според мен. 2013 година излиза SignalR. SignalR е един такъв фреймворк, който ни позволява да комуникираме real-time, да правим real-time communication през WebSockets. Доста кадърно е написан, доста лесно се пише, доста лесно се научава и имаме доста бърз. Тоест, ние когато натиснем Enter да пратим съобщение, ще видите в някои следващи лекции, първо правим чат. Някой натиска Enter, вие сте отворили 5 браузера и в мига, в който вие сте натиснали Enter, на всички браузери се появява това съобщение. Тоест, имам много малко забавяне. 2013 не бяхме почнали софтуни. Далее, края на 2013 започнахме софтуни. Тогава се появи Visual Studio 2013, мисля, че беше септември-октомври. Тогава обявиха и One ASP.NET, където целта им беше да обединят всички, примерно да обединят MVC с Web API, с Web Pages и там всичките други неща, които има около ASP.NET. Web Forms си го оставяха така отделно, понеже няма как да го обединят с другите неща, малко се различава, сега просто такъв си. Появи се MVC 5, което ние ще пишем в момента. В момента сме на версия 5, MVC 5. 2014 обявиха ASP.NET VNext, това е следващата версия. Roslyn, който е новия компайлер в C-Sharp света, той е написан на C-Sharp. Доста неща не дава, можем да си изпълняваме дадени неща в него, можем да подпъхваме някакви работи. VNext, ASP.NET, MVC е доста подобрен. Там нещата не са доста флексибъл, ще ръмва на всякаква платформа, на която искате. Можете да го ръмите на Linux, на iOS, поне така се говори. Има хора, които за тестово са билдвали, нали, нещата върху Linux, съседни докъри и така нататък. Какво представлява това LAN ASP.NET? Ами тук може да видим една картинка. Имаме ASP.NET, ще го направя червено. Имаме ASP.NET и имаме няколко технологии, които ръмват върху този ASP.NET фреймворк. Едните са на две категории са разделени. Сайтове и сервиси. Това е web частта като цяло. Сайтовете, за да си правим някакви сайтове, можем да използваме MVC, ASP.NET MVC, ASP.NET Web Pages, имаме ASP.NET Web Forms, ASP.NET Single Pages. MVC и Web Forms са най-често използваните, Web Pages, Single Pages. Web Pages мисля, че беше един такъв фреймър, който прилича или наподобява на PHP, там нещата примерно можем да си пишем яко C-Sharp в HTML-а и нещата да са ни доста навързани. Single Pages са просто някакви HTML странички, които са, мисля, че статични.
За сервиси имаме Web API и SignalR. Web API вече го знаем. SignalR ще го разгледаме. Това е такъв Real-Time Communications Framework. Webforms ни е някакъв Component-Based. Имаме ASP.NET MVC, имаме Web Pages, което е някаква лека версия на... Лека версия, лек фреймворк, който ни позволява да създаваме динамични страници, динамичен контент, който според това какви сме, как сме се ворнали, можем да си създаваме различни странички, да правим дадена страничка, в даден момент да е с различни данни и така нататък. Знаете какво е динамичен контент. Web API е такъв фреймворк, който учихме вече за създаване на REST Web сервиси. SignalR ни е Real-Time Client-Server Communication. Де факто, Real-Time можем да си комуникираме между сървъра и клиента. Сървъра може да извиква функции на клиента, което означава, че когато се случи дадено действие на сървъра, ние можем да извикаме на абсолютно всички наши клиенти, които са вързали за нас, дадена JavaScript функция и де факто вместо ние клиента да проверяваме с JavaScript, да пращаме реквести, да проверяваме има ли промяна в данните, някой апдейтнал ли е нещо, сървъра може, когато се апдейтне нещо, да каже на клиента апдейтни контента си на страницата. Което е много яко, понеже виждали сте примерно как в разни сайтове, примерно се в Facebook, как почват да ви се появяват нюсфидове, примерно, дадени постове, е така от нищото, както си седите. Ами е това е такъв real-time communication. И не е само Facebook, имаме Twitter, имаме LinkedIn, дадени графики, примерно, имаме доста неща. Правилно игрите доста често използват такива real-time communications техники и фреймворци. ASP.NET MVC. То работи върху ASP.NET. Цялата такава платформа дава ни всички функционалности, всички библиотеки, които имаме в ASP.NET, което е много яко. Имаме всичко от C-Sharp, имаме всичко от ASP.NET. Не е заместител на WebForms. И Microsoft не са го промотирали така. Тоест, целта му не е да замести, целта му е да е просто различен фреймворк, който се правят нещата по различен, по-добър начин, но не и да го замести, защото няма как. Няма как да направиш нещо съвсем коренно различно и да очакваш да заместиш старото. Има доста подобрения, т.е. има доста неща, които са ни полезни в ASP.NET MVC. Дават ни, като цяло е френдли за новите неща в web. Можем да си пишем HTML5, както ние желаем, имаме self-friendly URLs. Преди нещата се случва с някакъв въпросителен ID равна 55. Преди, да кажем, 4-5 години имаше такива сайтове. Примерно index.php въпросителен page ID равна 55. Ами, тия линкове вече са рядкост и доста от сайтовете се научиха, че не се прави така, но преди се случваха. Тук в ASP.NET MVC нещата са по подразбиране са RESTful и имаме хубави URL-и, които ни помагат от към SEO-то, имаме HTML5, имаме SPA, т.е. може да билдваме SPA Application, може да използваме SignalR, може да използваме AJAX преспокойно, можем да в MVC можем да имаме сервиси, които могат да бъдат REST, т.е. както знаем, чрез ASP.NET One, де факто ние имаме MVC Application, Web API Application, всичко е в едно. Нямаме някакво разграничение толкова голямо. Просто едното наследява контролер, другото наследява API контролер. И имат различни раутери. Използва MVC патърна, което е доста добро, понеже MVC патърна е доста кадърен днешно време. Можем най-вероятно в бъдеще ще се измисли нещо по-яко, нещо по-готино и MVC може да залезе. Но за момента MVC не дава един такъв separation of concern, едно разграничаване между различните слоеве, което ни позволява да пишем малко
Винаги, когато казвам това, че дадено нещо не позволява да пишем кадърно, ми е странно, понеже от девелоперите зависи дали ще се пише кадърно. Но ни предразполага фреймворка към малко по-качествен код. Има добри конвенции. Като цяло, ако следваме конвенциите на ASP.NET MVC, а те не са толкова малко, но не са и трудни за разбиране. Ако ги следваме тия конвенции, ние можем да много лесно да си да справим нещата. Примерно, името на контролера, името на екшена, това нещо може да отива направо в URL-а и URL-а се мачва към контролер екшен. View-то, ако следваме структурата, примерно след малко ще видим как, ако имаме име на екшен, примерно ако имаме контролер users, action login, ние в view-тата трябва да имаме папка users, вътре в нея да имаме view, как се казва, да имаме view login. И след като ние така, са не така нещата, ние в контролера може да кажем само return this view. И това нещо според името на метода или action-а и според името на класа ще се намери view-то, което му е за него. Ако го няма, просто ще гръмне и ще каже, нямаме такова view. Ако следваме тия концепции, които предварително са заложени в ASP.NET MVC, няма нужда да пишем излишен код, така да го кажем. Хубавото на MVC и това разделение ни дава едно... Можем доста лесно да си тестваме нещата. Защо? Просто не всичко ни е на куп. Всичко може да си го подменяме, ако си използваме правилно както използваме някакви такива репозитори, патърни и така нататък. Ние работим с интерфейси само и по този начин ние може да си подменяме нашата имплементация, може да мокваме и всичко става много лесно. Всичко е loose coupled. Някой може да ми каже какво значи loosely coupled. Доста добре, не зависят един от друг. Когато пишем нали, софтуер, е хубаво да нямаме зависимост между примерно един клас да е навързан за някакъв друг, той друг да е навързан за някакъв трети, да не са навързани. Тоест, те е ясно, че примерно за да направите даден клас, нали, даден апликейшън, нещо зависи от друго нещо, зависи от друго нещо, зависи от друго нещо. Но може да се напише по този начин, че всичко да работи с някакви интерфейси, някой друг да ги инжектва, а да не се създават имплементациите вътре в класовете, по този начин ние нямаме навързаност между различните модули. И много лесно може да се подменят имплементациите на тези интерфейси. Понеже ние работим с интерфейса, знаем, че който и да го имплементира това, би трябвало да има дадени методи. И след това просто слагаме нещо друго, което има друга имплементация. Имаме Razer, който е много мощен и много умен, както казах. Тук е написано, че е one of the greatest view engines. Да, не съм използвал всичките view engine като цяло, но той е доста добър и за доста от нещата се сеща, като ни позволява да пишем възможно най-малко излишни символи в нашия HTML. И оставя нашия HTML възможно най-малко наподобяващ на HTML. И примерно ако сложите някой дизайнер в едно view, което използва този view engine Razer, той доста лесно ще се оправи. Понеже виждам най-малко, по-малко примерно C-Sharp, само една кльомбичка и всичко друго му е HTML. Той си разбира от HTML, разбира си от работата и може да се работи само в HTML, а вие да си работите в контролерите, в моделите и така нататък. Като цяло доста рядко се случва така, че един да работи по моделите, друг да работи по контролерите, трети да работи по вицата. Най-вероятно, ако имате трима човека в екипа, тримата ще работят по всичките неща едновременно. Или как се случва, трябва да се напише и този модул.
Ами, вие си правите таблиците, т.е. моделите, с код върсте се създават таблици, след това си пишете контролерите за тия модели, създавате си HTML и евентуално някой дизайнер минава след вас и ви оправя HTML и CSS, за да изглежда добре. Като цяло се преизползват такива, якото е, че се преизползват умения. Примерно, за да пишете ASP.NET MVC, вие няма нужда да знаете база данни. Като цяло е хубаво да ги знаете. Нали, препоръчително е да знаете база данни, но чрез Entity Framework вие можете да се абстрахирате от SQL. Абстрахирате се от SQL и вие можете просто да си пишете с C-Sharp, да си пишете линкуто и да си дърпате данните без да знаете SQL. Нали, това най-вероятно в един момент ще избие от някъде и ще имате някакви перформанс проблеми. Нали? Но все пак дава възможност, нали, да се абстрахираме от такива неща. Или вие знаете SQL, знаете как се случват нещата, може да не го използвате, ще го забравите, но знаете, че като отворите SQL, виждате заявката и ако видите нещо странно, знаете, че, или ако видите 68 заявки при изпращане на една, знаете, че нещо не е наред. И просто гледате и оправите. Application based, което означава, че един път се рънва application-а и имаме състояние на application-а. Тук имаме application state. Т.е. за всички юзери може да пазим дадена информация някъде си в този application state. В PHP просто си целият скрипт се рънва на ново за абсолютно всеки юзер. Историята на ASP.NET MVC, той е релизнат 2007 февруари от един пич с код GUT3. Можете да го видите в това. Може да го видите в Twitter, има си блог, че поства си от време на време. И като цяло, както казах, още от началото са го измислили доста добре. Няма кой знае какви промени, което означава, че още от начало хората са си свършили работата. Така се прави, като пишем апликейшън, е хубаво така да ги правим. Пишем ги един път и заправяме, работят и всичко им е наред. ASP.NET MVC 2.0 се появяват async, т.е. появяват се ери-ите. Ще видим малко по-късно какво са ери. Това са един начин да си разделяме различните модули в нашия application, като за всяка ерия може да имаме различен раутер, различни вюта, различни лейаути и всичко различно. Появяват се async методи, async action и абсолютно всичко async. Да. Следващото е ASP.NET 3.0, тук се появява в тройката, в 2011 година се появява Razer. Няколко пъти вече говорих за него. ASP.NET MVC 4 се появява и Web API, това беше 2012 година. В 5 се появява Identity, преди това имахме Membership, който беше подобен, но малко по-различен. Имаме Identity. Частицата ще се появи скоро, може би месец, може би два, може би повече, зависи от хората от Microsoft, но там нещата, всичко ще е асинхронно, ще работи като Node.js, някой знае ли как работи Node.js? Ще има подобен такъв event loop, който ни позволява нещата да се случват подобно на асинхронното, доста бързо. Като цяло пак идеята се я взели от Node.js, пак нали, леко са закраднали, но това няма лошо. Въпросът е да работи, да се имплементира добре и качествено, да се работи лесно с него, да няма бъгове и така нататък. Има доста нови неща в ASP.NET MVC 6, ще ги разгледаме, ще имаме лекция такава. За да видим какви са разликите. MVC-то ни дава едни такива изпълнявани или по-скоро изпълнявани такива патърни или принципи, които ние, нали, сме... Май не се изразиха както трябва, но
когато имаме Model View Controller паттерна, ние имаме, тоест имаме, всеки се знае неговото responsibility, всеки може, всеки трябва да се прави точно това, за което е предназначен. Това ние, девелоперите, можем да го счупим тотално. Можем да се напишем всичко във Vue-то. Дори достъпа до базата, може да създадем контекста вътре в Vue-то. Но това може да сети сами, нали, колко е качествено. Позволява ни или ни насочва, по-скоро ни насочва. Казва ни, виж, ако не следваш нашата логика, ще пишеш кадърно. Долу горе. Имаме don't repeat yourself, който също test driven development може да имплементираме също. Възможно е да се работи, както казах, един девелопер да работи по Vue-тата или там фронтенд девелопера, другия девелопер да работи по логиката в контролерите, но рядко се случва това. Може би в големи екипи по-често, но мисля, че не е толкова. Нека да видим какво се случва. Добре, тествам записа. Рядко най-вероятно ще ви се случи да имате специален фронтендър, който да ви работи по Vue-тата, да не ви попъне с друго, вие да работите само по контролите и някакъв по-скоро database developer, който да си се занимава с базата. Някото е, че доста можем extensible е, можем да го даваме тая възможност да го разширяваме, може да заместваме всякакви компоненти, ако използваме интерфейси, можем да правим, да си подменяме нещата много лесно. Имаме модел байндъри, като цяло тия неща едва ли ще ги разберете, като ви говоря така на думички, но имаме модел байндър, който автоматично ни байндва правим някакви параметри, почва се гест заявка към даден обект. Имаме някакви action result филтри, или те се наричат филтри, но са по-скоро някакви middleware-и, в новото ASP.NET се наричат middleware-и, където можем да кажем, преди да се изпълни заявката или след като се изпълни заявката, или пък преди да се изпълни екшена или след като се изпълни екшена, направете си какво. Тоест насякъде може да си подпъхваме да се случва някаква логика, ако искаме. Може да си пишем custom action result, т.е. Можем да връщаме или да дисплейваме каквото си искаме. Имаме view engine различни. Като цяло може да използваме някои от следните view engine. Имаме Razer и Webforms, които са по дефолт. Препоръчително е да използваме Razer, понеже Webforms е... Не съм видял проекта им, който да използва Webforms view engine. Имаме други NAML, да. Spark. Имаме View Helper. Якото тук е, че имаме Ajax, HTML View Helper, които просто пишем HTML.ActionLink и казваме как ни се казва линка, кой е контролера, кой е екшена. И това нещо ни билдва линк href slash контролера, slash екшена, slash параметрите. Примерно, такива подобни, които са много удобни, понякога дизайнерите, нали, не им се харесва много. В новото ASP.NET MVC 6-цата е направено, според мен, малко по-яко, понеже ти виждаш HTML, а те са просто като параметри на HTML. Правим контролер, равно не нещо си, или са по-равно нещо си. Ще ги разгледаме и тук, и в новото. На Custom Data Provider и Agile.net и така. Тук може да видим, примерно, че за някакви чисти URL, такива REST-like, където, примерно, вместо да пишем product.aspx въпросително cat id равно 123, което е от Webforms, където дори там вече се използват, нали, REST-like URL-и, и вместо това можем да напишем продукт или пък блог пост 2013.1.28 MVC School и така нататък. Та, е този линк може да стане ето така, продукт, защото категории ID, де-факто 123, може да дисплейнем името на категорията. И знаем, че
Тоест Google и дори ние знаем къде сме. Знаем, че сме в продукти в Shopify. Ако пишеш и ката Edit 123, ние не знаем какво значи това. И това освен, че е за нас френдли, за хората, за хюманите, ами френдли за търсачките, понеже те разбират какво значи това и ви индексират по етия линкчета. Тоест те оказват тежест, когато ви индексират. И когато някой търси шоколад с някакъв продукт, и най-вероятно вие, може би, ако сте по така SEO-френдли настроени, можете да излезете малко по-нагоре. ASP.NET е такъв community-based, т.е. вие можете да видите кода в CodePlex, целият код на ASP.NET MVC, Web API, Web Pages, всичко е достъпно в CodePlex. Това са старите версии. В ASP.NET User Voice форум, това е един форум, където дадени хора примерно предлагат някакви неща и примерно други хора могат да волтват. Нали, това е яка функционалност, имплементирайте я. И Microsoft, според това, нали, колко хора са волтвали за дадено предложение, могат да го разгледат и да кажат, ами ние вече го имплементираме. И така хората могат да дават идеи, какво може да се имплементира, какво не. Така че ако имате някаква идея, ако ви хрумне нещо, което може да бъде полезно за всички, просто давате предложение. VNext или новото ASP.NET го има в GitHub. Понеже, както знаете, Microsoft... Я да видим Hangout-а какво стана. Hangout-а всичко наред ли? Някой може да провери. Добре. Новото, т.е. ASP.NET, новите версии на абсолютно всичко ги има в репозиторито или то това не е репозитори, ми е, как се казва? Организация, да. Организацията ASP.NET, където има всичките. Примерно, както виждаме, има Entity Framework. Това е Entity Framework версия 7. Entity Framework 7, който ще излезе след няколко месеца. Може да видите хората, които къмитват. Можете да видите, примерно, ето има от 4 май къмит, 2 къмита. Да, има, като цяло постоянно се къмитват. Може да видите кода, може да видите ищата, които са отворени, може да видите коментарите по ищата. Първо, ето влизаме в ищата. Като цяло е доста интересно, понеже ако тръгнете да гледате хората как пишат, нали, даден момент ще почнете да ви става ясно. И тук има някакъв bug with zero value in column, примерно. Добре, тук няма... Аз не съм логнат, може би, за това. VGF, та-та-та... Та... Добре, тук няма коментари. Добре, не са супер... Да, не са супер коментирани тия ища, но тук може да видите как някакви хора правилно предлагат някакви неща, My Context Looks Like, бъговете се репродюсват, може да видите как пишат хората от това, от къмитите. Правилно имаме... Тук имаме примерни проекти, които използват новите неща. Имаме, правилно ето го MVC фреймворка новия. Имаме докъра, security, Razer, как е, може да се видите как е написан на Razer, routing, caching, WebSockets, тук някъде трябва да има и testing, SignalR, ето ги всичките библиотеки покрай SignalR, identity, всичко. И като гледате как пишат хората нещата, просто можете но евентуално може да си оправите някакво ишо, може да събмитнете ишо, може да, ако имате решение на някое ишо, което те не са оправили, можете да го напишете и така. Не знам дали дават пари като цяло, но ще е яко правилно да ви пише в ASP.NET, нали? Т.е. той е контрибютър към ASP.NET или... Ами, възможно е те за security бъгове, ако някой успее да хакне нещо, също дават някакви награди. Добре, защо не ми дали
Що? Хайт? Добре, казваме, че шерва. Някой може да види ли се шерва? Моля? Всичко е наред, нали? Може да е с леко забавяне, но супер. Тук отново ще видим това, тая картинка, която я видяхме. И хайд. Как да създадем, т.е. създаване на някакъв и такъв MVC Project, след малко ще почнем да спишем спокойно. Някой ако иска може да светне, за да не заспиваме. Мерси. Инструментите, които са ни нужни, вижда ли се? Те отпред може да ги най-предно. Добре, разберете се вече. Та, туловете, които ни трябват са Visual Studio 2013, препоръчително е да е с последните апдейти. Сега и 2012 най-вероятно ще ви свърши работа, но има голяма вероятност, дори може би ще е сигурно, че нещата, които аз правя, ще леко ще се различават от това, което ще ви е при вас, ако работите на Visual Studio 2012. Няма корени супер големи, но ще се различават. Примерът, който е препоръчвам да използвате .NET 4.5, сървъра е с 8.5, Microsoft SQL Server 2012-2014, тук вече няма почти никакво значение. Двата са почти ни същи, освен ако не дойде да говори Борис, ще кажа, че са голяма разлика има между тях. Тук има линкче, откъдето може да си инсталираме. Най-вероятно вече имате Visual Studio, дори не се съмнявам. Това е един много готин слайд, който аз много харесвам. Това показва какво ни трябва, за да почнем да пишем MVC. Като цяло е предимствата на MVC, до сега говорихме, може би недостатък е това, че трябва да се знае доста неща, за да почнем да пишем MVC. Какви са тия неща? C-Sharp, OOP, Unit Testing, Async, понеже новите версии на ASP.NET може би ще станат, не може би, ами ще станат изцяло асинхронни, изцяло асинхронно ще стане всичко. ASP.NET, HTML, CSS, JavaScript, jQuery, Bootstrap, AngularJS, примерно, Ajax, Databases, MySQL, Microsoft SQL Server, Entity Framework, Lingo, Web, HTTP, колко неща станаха? Ние вече ги учим една година, нали така? Има ли нещо, което да не е познато от тук? Има ли някой, който, ако да каже, че не знае нещо от тук? Моля? Да, единствено асинхронното програмиране, не сме го застъпили толкова сериозно, но то не е толкова значимо за момент. Ако някой не се чувства комфортно с асинхронното, мога да ви препоръчвам, имаме семинар на Жоро, който води всичките неща около асинхронното програмиране, относно таскове, асинк, имаме всичките начини да правим асинхронни неща в C-Sharp. Така че ако се чувствате, нали, некомфортно там, просто изгледайте 3-4 часа лекция, вече сте изгледали най-вероятно над 150-200-300 часа видео, така че едва ли ще ви спърнат едни 4 часа. Та, ASP.NET не съм аз, така че спокоен. ASP.NET MVC е много яко, обаче трябва да знаем много неща, за да го пишем. Тук на вас, не знам колко много ви изглеждат, нали, една година време, но не са малко. Как да създадем нов проект? Ми файл, new project. Отиваме и даваме ASP.NET MVC 4 web application. Значи има ли някой, който използва Visual Studio 2012? Добре, няма никой, супер. Това е начинът, по който да се правим нещата в Visual Studio 2012. Избираме Web ASP.NET, понеже там, когато тръгнем на Web, нямаме едно нещо, а имаме всичките неща изброени. Не знам дали някой е отварял Visual Studio 2012 Web частта.
И тук вече можем да си изберем някакъв application. Имаме Empty, Basic, Internet Application, Internet, Mobile, Web, Single Page, Facebook. Тоест преди нещата бяха малко по-различни. В момента не изглежда така, но тогава можехме да по-скоро по-различни бяха проектите. Дефолтният лейаут за Visual Studio 2012 беше този. Бяхме му доста свикнали. В 2013 минах на бързо, понеже няма никой тук с 2012. Ако използвате 2013, пак файл ни Project и виждаме, че тук имаме само в Web частта имаме само ASP.NET Web Application. Ако цъкнем и тук на Visual Studio 2012, ще се появят у нея всичките неща, които ги показахме преди малко. И тук вътре имаме няколко избор между няколко различни проекта или няколко темплейта. WebForms, MVC, ASP.NET Web API, Single Page Application и Facebook. Facebook дава възможност да пишем такива игрички или приложеници, които рънват във Facebook. Но бекендът им е написан върху ASP.NET и можете да си ги прямо през Facebook да си ги играете, което е гложно. Ние избираме MVC частта, малко грозно го нарисувах, но нищо. Тук имаме настройки, които можем да кажем дали искаме в MVC-то да включваме WebForms и Web API. Дали ще ги... WebForms препоръчвам да не го цъкаме. MVC-то ще е цъкнато. Web API дали ще го цъкнете или не, няма толкова голяма разлика. Възможно е, има голяма вероятност, когато пишете някакъв MVC application, да ви се наложи да трябва да напишете някой друг сервис. Така че, дори да не сте го цъкнали, много лесно може да си направите нещата, да ръмват. Тук има възможност да се добавят юнит тестове, което ви добавя автоматично някакви юнит тестове. Change Authentication сте го виждали. Тук дори е дадено, избираме Individual User Account, което ни дава дефолтното identity. Дефолтният темплейт или layout на ето такъв. Той е базиран върху Twitter Bootstrap, върху Bootstrap, където имаме тая темичка, всичко е responsive и е готин. Да, тук виждаме и responsive. Ето тук. Имаме и такова бутонче тук, като го кликнем и това става и така. Става яко. Добре. Какво? Аз ви казах, че скоро ще почнем да пишем, обаче... Мещо. Добре, Hangout-а ще не запише видео, но аз ще го разумна. Малко пропуснахме от нашето видео. Надяваме се Hangout-а всичко да е наред с него. От три видеа, в крайна сметка, да не стане накрая опа. Добре, аз ще остана ми надеждата на Hangout-а всичко да бъде наред. Уж беше тестова, сега стана така, че май на него се надявам. Така, имаме, това ни е структурата на един такъв апликейшн. Имаме апдейта папка, която за момента няма да я разглеждаме. Имаме AppStart, където има някакви конфигурационни файлове, които по-нататък ще разглеждаме. Имаме Content и Images. Имаме Content и Images файлове, където не се съдържат такива ресурси, които са статични. Имаме Controller. Тук можем да видим пример за един контролер. Имаме Home Controller, който наследява контролер и всеки публичен метод, който е вътре в контролер, се нарича action и може да бъде достъпван от вънка някъде. ViewBag.message. Тук ViewBag е една кошница, една труба, където може да пъскаме разни неща, всичко, което си искаме, то е динамик. И ние имаме достъп до него през Vue-то. Като цяло, това не е един алтернативен начин да подаваме неща към Vue-то, но е по-некачествено. Това не са ни статичните файлове, CSS, имиджи. Имаме скрипт папка, която ни е за скриптовете, за JavaScript файловете.
и имаме темплейти, view темплейти или view-та просто. Та, тук имаме разни папки, първо, както виждам views, account, home, shared. Значи, тук имаме home controller, който има метод index. Тук като кажем return view, какво ще се случи? Ще се отиде, секунда, ще не мога да го хвана и двете. Добре, стана. Значи, home controller ще търси във view-тата папка home и индекса ще търси view с име index. И когато кажем return view, ще се върне ето това view. Тук view-тата с едно странно разширение, CSHTML, някой може да познавам къде е това? Моля? C-Sharp, HTML, CSS. Така, интересното тук е, че имаме папка Shared, имаме и ViewStart. Shared папката е за общи view-та, които ако не се, примерно, ако не се намери индекс в Home, се търси след това, ето тук, в тази папка Shared. Той е layout и layout partial, и далее login partial, ще ги разгледаме след малко. Имаме още няколко неща. Да, това layout-а ни е master page или main template, както ви е по-удобно. Някъде в някои езици го наричат master page, други main template и така нататък. Имаме application start. Защо така се случва? Имаме application start. Application start е един метод, който се намира в Global Asax. Global Asax има един CS клас, който вътре в себе съдържа един application start метод, който е, представете си, main метода на application. Оттам започва всичко. Сега след малко ще го видим. И имаме webconfig, което са ни настройки на нашия web сервер. Ние можем чрез webconfig да си конфигурираме настройките на нашия web сервер. Така, демо. Добре, аз нямам Visual Studio отворено, надявам се този път да запали по-бързо от обикновеното, понеже е леко бавничко. Добре, казвам New Project. Така, New Project. Добре, идваме в Visual C Sharp, Web, идваме в ASP.NET Web Application. Аз ще го сложа в Courses, ASP.NET MVC, май 2015. Тук ще кажа New Folder, ASP Introduction, ASP.NET MVC. Select Folder. Добре, и тук казвам Demo MVC Application. Да не укръщавам Web Application 1. Казвам ОК и ми се отваря на това симпатично прозорче, което трябва да си избера какъв тип проект да създам. MVC, Web API, Web Forms, Empty, така нататък. Аз ще цъкна Web API за всеки случай. Unit тестове няма да се добавям. Вижте, от новите версии има Teenager, Host Teenager, Change Authentication, тук ще избера Individual User Account. Казвам ОК. И чакаме да ни се създаде нашия application. Ще видим какво точно ще ни се създаде, ще видим папките. Тая структура, която я видяхме преди малко от картинката, ще разгледаме как се разположим. Их, че гадно си забравих записа. Та, виждаме, че долу-горе не се създадоха разни неща. В момента се дърпат jQuery от интернет, дърпат се разни други неща, библиотеки, DLL-ки и така нататък. И се създава темплейта, структурата. Моля? Почти е готово, така че няма проблем.
Добре, мисля, че е готово. Та, това, което разгледахме преди малко на картинката, имаме някаква апдейта, която в често случаи не се ползва. Имаме апстарт за някакви конфигурации, контент, фонт. Тук имаме bundle config. Тези неща ще ги разгледаме следващия път. Тук имаме bundle, ще видим какво са bundle-ите следващия път. Ще видим какво са филтрите. Ще видим какво са identity config. Това може би сте го виждали, вижте какво пише тук. Require length, non-digit letter, digit, така нататък. Тук имаме раутове, имаме стартъп, който можем да си добавяме някакви други настройки. Тук Web API config, другия раутер. Контент папката ни е само CSS. Имаме контролери, които най-вече в момента ще им обърне внимание. Фонтове, някакви glyph icons се използват. Имаме модели, където най-вероятно сте виждали. Имаме external login, send code view model, verify code view model, login view model, вече най-вероятно са по-познати, register view model и така нататък. Identity, тук имаме application DB контекста, виждали сте го. И тук някакви други работи. Та, скриптовете, jQuery, Bootstrap, Modernizer, jQuery Validate, Unobtrusive и така нататък. Това, което ни интересува, Home Controller. Home Controller имаме Index, имаме About, имаме Contact. Ако рън на приложението, нека видим какво ще ни създаде, какво ще ни отвори и какво имаме като цяло. Localhost 365, IIS се запали. Ето го, IIS Express. Да, да. Моля? Всичко. Базата не се дига, понеже няма никакъв достъп до базата. Тоест тук няма никакъв прено индекс, връща просто вюто и не се бърка въобще в базата, затова въобще не се създава, но други неща се правят. Та, имаме Home, който ние тук нищо не пишем, обаче не се отваря е това Index View, което View е в папка Views, папка Home, папка Index. Как така знае, при нищо написано, да ми отвори Index Home, не, Home Index. Тук имаме всичките неща. Имаме ASP.NET и тук е ASP.NET. ASP.NET са Free Web Framework, бла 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 бла, отдолу. Тук ако кажа ASP.NET, ASP.NET MVC Course in Soft Uni. Натискаме и това бутонче. И тук вече не се промени ASP.NET MVC Course in Soft Uni. Де факто, за да видим, че това е нашето view. Как разбира, че трябва да извика Home Index, при положение, че аз не съм написал нищо. Ако дойда тук и напиша slash home slash index, това ще ме отвори същата страница. Но по дефолт тия са така. Откъде можем да го видим? Ами ето тук в AppStart, като дойдем, имаме route config и тук виждаме, ако го увелича малко, виждаме, че имаме дефолтен раут и ни казва контролер, т.е. първото нещо, което напишем е контролер, второто нещо, което напишем е action, третото нещо са някакви параметри. И тук отдолу сме сложили дефолтни имена на контролер и action. И де факто аз ако не напиша нищо, понеже параметъра, URL параметъра е optional, ако не напиша нищо, това ще ми попълни автоматично, все едно съм написал home index. И затова ми идва в home index. Как се случват нещата? Ако имам тук един public action result, връща се по принцип action result и примерно view-то имплементира action result. И тук кажа Владо. И тук кажа return this.view. Аз го пиша с this, понеже е по-качествено да си имат this. Тук са пропуснати, понеже е дефолтният темплейт и не всичко е много яко в дефолтния. Примерно тук не се зареждат някакви неща, които примерно ети всичките не са нужни за момента.
Тия темплейти може да си ги променяте, така че не се притеснявайте. Да, аз ако дойда да сложа breakpoint тук и натисна F5, за да го рънна в debug mode, какво трябва да напиша, за да стигна до този action? Оля? Трябва да напиша home void. Добре, идвам тук и ще го изчакам да заредим, за да не чакам и после да пиша, ще напиша home void. И... Натискам Enter и след малко би трябвало да ми спре в... Ето, спря в Home Vlad. Де факто, Home ни е контролера, Vlad ми е екшена. И тук как разбира Home контролер да го прекръсти на... Тоест, да вземе само и тази част. Ами има една конвенция в ASP.NET MVC, която няколко неща са. Всеки наш контролер, който пишем, трябва да наследява контролер. Директно или през някакъв parent, нали, клас. И другото нещо е да се казва името на контролера и накрая долепваме сричката, не сричката, ми долепваме думичката контролер. И така, то след това фреймворка се чисти този контролер и знае, че кога сме написали home, това отговаря на home контролер, който, т.е. търси в класовете, които наследяват контролер, дали има клас, който започва с името home и завършва с контролер. И търси вътре в него дали има action, който се казва void. Ето така. И влиза вътре в него. Сега ако дам continue и какво ми казва? The view void or its master was not found or no view engine supports the search locations. Някой може да ми каже за какво е тази грешка? Не намира view-то. Тук много яко може да видите къде търси view-то. Първо търси в... Това е на tilde, значи основната директория. Все едно... е това. Все едно ето тук, значи tilde-чката. Tilde-чка views, значи да отидем в views. Влизаме в views, влизаме в home. Home и вътре в home търси Vlad или ASPX, или ASCX. Тоест първо търси тия двете. Добре, може би не е същия реда, но търси някой от всичките тия. Първо търси ASPX в това ASCX, shared Vlad ASPX ASCX и след това търси CSHTML в home, след това търси в shared. Виждате ли как първо търси в home разни файлове, които имат, т.е. с името Vlad и завършват на някакви файлове разширения, независимо какви са те, и след това търси в shared. Де факто, ако го няма този файл в нашата папка, в която би трябвало да бъде, търси в shared. Така. Това, което... И сега, нека да добавим в home. Добавим в home едно view. Само, че първо трябва да се прави от debug mode. Добавям си, мога да кажа add view. И когато кажа add view, тук имам view name, т.е. давам една формичка, която ни улеснява. Казвам Vlad. Това view може да е с празен темплейт, може да е create, delete, details. Тия са... Това е един scaffolding, който ще разгледаме в някои от следващите лекции, където може да ни се генерират автоматично някакви темплейти и да не се... автоматично да ни се генерира код. Тук казваме, че without model, дали искам да е partial view или да не е partial view, не искам да е partial view. Питаме дали да юзва layout page. Тук може да кажем какъв layout page да използва. След малко ще видим layout-а и как нещата се случват около layout-а. За момента ще се направи просто едно индекс, т.е. едно view, което се казва Vlad и има някакъв текст в него. Тук името му е Vlad и ще кажа hi, I'm Vlad. Това нещо ще го рънна и ще видим какво се получава. Пиша същия адрес 3165home Vlad и би трябвало сега да ми отвори нашата страничка, която, или нашето view, което току-що се написахме. В него имаме само Vlad и hi, I'm Vlad. Имаме Vlad и hi, I'm Vlad.
Добре, ние си направихме view, което вътре има тия две неща. Обаче, отгоре имаме меню, отдолу имаме footer, откъде идват тия неща? Тия неща идват от layout. Кво е layout? Layout е един такъв master page или layout, който съдържа всичките хедъри. Тук имаме doc type HTML, това ви е ясно. Styles, render, scripts, render, че ще ги разгледаме по-нататък. Тук имаме HTML, както action link, това за което ви говорях, HTML helper. Де факто това нещо ни генера href slash home slash index и fato има home. Тук се генерира някакво partial view, което е някакъв този ред се замества де факто с и това login partial, с и този ще. Така. И тук имаме някакво footer и имаме едно магическо нещо, което се казва render body. Това render body ни оказва къде точно да се рендира нашето view, което сме извикали. Тоест, ние имаме layout, имаме и view. И по някакъв начин тия двете трябва да се мързнат. И на място на това render body идва ей това нещо. Ей това нещо ето тук. Все едно го кътвам и го слагам на място на ето това. Ето така. Това се случва, нали? Това ще се го върна и това ще се го върна. Как разбираме кой layout да се използва? Ами, ето тук има един файл. ViewStart.html. Той е ViewStart файл. Вижте какво пише в него. Опа. Някой. Какво може да ми кажете за този ред? Какъв е layout? Тоест, този ViewStart файл ни указва какъв е layout за нашите view-та. И примерно, ако имаме в акаунт, не акаунт, примерно както имаме Home Vlado и в Vlado се рендира view-то и се търси за ViewStart файл. И ако намери ViewStart файл, вижда какъв е layout-а. Намира този layout и подпъхва Vlado на мястото на render body. Става ли ясно как се случват нещата? Ако ViewStart го сложа в папка Home и вътре в папка и там окажа, че layout-а е някакъв друг, то тръгва отвътре навънка по структурата и търси ViewStart файл. И първия, който намери, използва него. Разбирате ли? Може да имате няколко такива ViewStart файла, които да ви оказват правилно какъв ви е layout-а. Може да кажете на дадено view, че layout-а, че нямате layout. Правилно тук може да кажете layout е равно на 0. И ако цъкна ето това бутонче и виждаме какво се случва. Де факто аз съм зачистил това нещо и все едно нямам layout. Имате ли въпрос по тези неща до сега? Значи въобще не се минава през layout-а. Рендерира се view-то като самостоятелно. Тоест като няма layout, се рендерира това нещо като тоест връща се това нещо на потребителя като самостоятелно или не HTML. А ако има layout, както е в случая, то се взима ето layout. Тоест layout-а се сетва на ето string, който ни указва къде не е layout файла, идва се тук и се замества render body-то с нашото view. И затова, ако рефрешна и дойда тук, не тук, ако дойда тук, хайде бе. И имаме вече layout, защото махнах това равно на 0. Така. Кажете, имате ли въпрос до момента? Да? Ако искаме примерно за нашия HTML плагин да използваме някакъв layout, да ви да. Защото видях, че като създадахме файл ни, самото view, то не пита да използваме layout. Ами тук може да откажем layout е равно на едиси какво. Пътя до layout. Това е конкретно зададено view. Най-често не се налага поредица от view-та или правилно папка от view-та, целите да използват един общ layout. Правилно имаме администрация, искаме layout-а за администрация да е различен от това за home, пример, за юзерите. Пример. И затова вместо да казваме така във всички един и същи string,
просто си слагаме в папката, където ни е администрацията, един такъв view start файл, примерно, и тук казваме layout равно на, ако кажа тук равно на null, ще видим, че Владо ще е с null layout, без да се без да е казано тук вътре в view-то, че layout е null. Лейаута ни е... Значи, понеже... Сещате ли се онова header PHP, footer PHP? Да. Да, могат лейаутите да се преизползват. Примерно даден лейаут може да се набута в друг лейаут и така нататък. Ами, първо ние когато, да, нещо от сорта, ние когато извикаме даден action, action-а вика view, извикваме първо view-то това нещо. И това view-то си проверява, аз имам ли някакъв layout зададен или търси view start файл. View start файла задал ли ми е някакъв layout и ако ми е задал, набутай ме, аз, view-то, набутай ме в layout-а и ме фърли към юзера. View-то се, де факто, по някакъв начин, да. Това е тоя HTML, хващаме го и си го слага, и го слагаме в лейаута и тук в render body, където ни е метода. Ето е render body, де факто ни замества този метод с view-то, което сме извикали. Ето така. Става ли ясно? Може би трябва да се напише нещо от начало за да светне, че дума. Защото сега тук готов, просто да се обясняваш, като няма да. Ами, тръгва отвътре навън да търси view start. Ако намери в, примерно, извиквам Владо view от някакъв action и се търси в същата папка, има ли view start файл. Ако има, се използва него и се сетва layout-а да е равно на null и нещо не се. Ако няма тук, де факто ако няма, в момента го трия, ако няма вътре view start, се излиза извън тая папка. И извън тая папка се търси view start. Намира се view start и се използва той. Така по-ясно ли? Въпросът беше как точно се търси view start файла по папките. Тръгва се отвътре навънка, от там където ни е view-то и се търси view start файл. View start файла просто ни указва кой ни е лейаута. И ние тук казваме какъв ни е лейаута. И той вижда, че не е той лейаута, ако сме го сетнали и не търси вече на това място shared views, shared layout и замества render body метода с съдържанието на нашето view. Това е. Global Asax файла, това не е старта на нашия application, тук се регистрират ериите, конфигурират се, конфигурация, Web API, конфига, филтрите се сетват, route table, бъндалите и тук може да си слагаме всякакви неща, може да си подхвърваме, имаме други методи, т.е. тук в HTTP application имаме разни методи, които можем да си ги, както виждаме има event handler и при дадена ситуация може да си закачаме зададени неща. Startup CS, WebConfig. WebConfig файла вече сте виждали с connection стрингове. Тук се оказват някакви настройки на нашия сервер. Тук казваме какви са ни dependency-тата, може да сетнем connection string-а, може да сетнем дали да използва HTTPS и така нататък. Какво друго мога да ви покажа?
Home контролера, примерно Владо. Тук имаме някакви примерно атрибути, които може да ресетваме. Мога да кажа action name, примерно да ми е Пешо. И вместо Владо аз вече трябва да пиша Пешо. Ръмвам го това нещо. И тук ако се опитвам да достъпя Владо, ще видим какво стане. И като се опитвам да достъпя Пешо, ще видим какво стане. Имаме authorize атрибута, който знаем. Вижте, Владо вече не го намира. Ако напиша Пешо... Пешо не го намира, защо? Моля? Защото вече не търси view, което си казва Владо, не търси view, което си казва Пешо. Тук, между другото, ако си го върна така, тук мога да кажа, използвай ми view-то, т.е. ето е helper или view-то, мога да кажа, използвай ми view, което си казва, примерно, кое имаме? Home, home contact. Искам да ми използваш contact. Ето така. Ръмвам го това. И когато я опитам да достъпя Home Владо, понеже си махнах оня атрибут Action Name, ръмвам го и ще видим, че най-вероятно ще отим в Contact Page. Какво виждаме е Contact? Това Contact е ето това view, което тук ще виждаме. Redmond нещо си, ето го Redmond нещо си. Мога да кажа на това view, ако си го върна пак на Владо, тук мога да окажа Владо пак. Но понеже екшена ми се казва така, няма смисъл да го пиша. Т.е. магически стрингове няма смисъл да се пишат. Да, просто. Да. Добре, това, което ме подсети е да покажа ViewBag-а. Ще покажа ViewBag-а, след това ще покажа как може да подаваме разни неща на view-то. Добре, тук имаме this view bag. Малко нямам IntelliSense, но нищо. View bag е една турба, т.е. един dynamic. Както виждаме, ето тук пише dynamic, който може да му сетваме абсолютно всичко. Може да кажем точка, жичка е равна на жичка е ток. Така, и сега във view-то Владо, отивам във view-то Владо и казвам тук H2 от вместо Владо ще пиша кльомба. След малко ще ви обясня и за рейзера. Значи, чрез кльомбата аз казвам започни ми C-Sharp. Тук казвам viewBag. Какво беше? Жичка ли? Зумбам, мерси. Ами, защото е динамик. Пък и, значи IntelliSense в случая ми нещо се бъгва с Visual Studio, понеже нямам ReSharper и по-бавно се случват нещата. Пък и машината ми е малко и трябва едно SSD. Но тук, чрез ViewBag жичка, аз мога да достъпя ето това нещо, което го сложих ето тук. Ето string жичка е ток. Тук ще сложа this, за да е консистентно. И аз казвам, зареди ми го отново, т.е. рефрешни ми и нека видим дали ще се получи. Понеже, когато правя промени по екшените, този бутон не работи така, както ми се иска. Добре, виждаме жичка е ток. Тук вместо жичка, вместо да пъхам стрингове, аз мога да напъхам, примерно, един new object, който вътре в себе си има title е равна на inception. Така ли се пише? И тук вече в view, в Владо, мога да кажа viewBag точка какво беше, забравя точка жичка точка title. С малко буква ли го направих? Да, има с малка буква. И това нещо, ако го рефрешна, да видим какво ще се случи. Тоест аз в този ViewBag мога да пъхам абсолютно всичко. Мога да пъхам каквото си искам, обекти,
Добре, просто по-скоро ще го билдна на ново, тук хвъртят някакви комари. Извинявам се, просто имаше един комар, който е теж пред мен. Ами, добре, какво се случва тук? Добре, ще създам. Първо ще набутам. Какво да набутам? Моля? New Login View Model, така ли се казваш? И тук ще кажа имейл е равен на vlado@softuni.bg. Имейл. Ребилдвам за всеки случай. Рефресвам и да видим какво ще се случи. Така. Хайде де. Ми само... Добре, виждаме, че не се дисплея на Владо с софтуни. Ние може да бутаме каквото си искаме. Въпросът е, че не е хубаво да бутаме в Vuebag нищо. Като цяло има едно освен Vuebag. Ами, използвайте го в крайни ситуации, така да кажем. По-добре след, е начинът, който тук след малко ще ви покажа, е доста по-добър от това, който правим. Но преди да ви покажа по-добрия начин, ще ви покажа, че има освен Vuebag и ViewData, което е абсолютно същото, само че нещата през него ги достъпваме през индекси. Тоест, тук вместо ViewData.жичка пише ViewData от жичка. Абсолютно същото е. От двете се шерват едно и също нещо, т.е. може да достъпваме жичка през ViewData. Т.е. ако я сетнем на Vuebag, може да я достъпваме през ViewData. Шерват един и същи... Не. Това са два идентични начина почти, които можем да използваме този Vuebag или ViewData. Просто са направени едното да може да е динамик, да може да му закачаме с точка, с дотка, жичка, другия просто чрез индексатор. По-добрият начин, който е хубаво да използваме и е препоръчително, е да подаваме на Vue-то, примерно тук да кажа vlado@softuni.bg. Сега това е хардкор начин, но за целта на демото в момента ви показвам, че тук Vue-то, добре, това не ми върши работа, каквото искам аз. Значи, примерно имам var object е равно на new login view model, което има email, което е равно на vlado@softuni.bg. Той е IntelliSense, много ме дразни. И тук казвам return this view и подавам object. И в този начин аз ако рънна нещата, тук в Vlado, this Vuebag жичка email, по-скоро няма да го достъпвам по този начин чрез Vuebag жичка email, понеже аз вече не използвам Vuebag-а. Ето тук мога да кажа model, казвам model, чудех се, че не ви показвам. Може би, добре, в момента ви казвам какъв е модела. В момента казвам на Vue-то, че той е strongly type и какъв модел използва. И аз му казвам, че използва login view model. И че Vue-то на него може да му се подава само login view model. Тук иска да си добавим namespace. И тук вече, вместо да пиша this Vuebag от нещо си, казвам, мога да достъпвам този модел през едно property, което се нарича model с главна буква. Тук горе го показвам с малка буква,
какъв ми е, какъв ми е типа на данните, които ще подавам, а тук долу достъпвам реалните данни, които съм подал чрез модел. И тук мога да кажа model.email ли беше? И по този начин го рефрешвам. Това се, значи в момента показвам някакви basic неща, които следващите два пъти, четвъртък и петък, ще разгледаме по-подробно. Напомнете ми между другото да ви покажа програмата после, защото заради празниците има някакви размествания, окей? Едното е четвъртък вместо сряда, другото е в края на месеца вместо 29 на 28, нещо от сорта. Напомнете ми просто да ви покажа. Виждаме тук, че имаме vlado@softuni.bg. Добре, по този начин се подават неща на Vue-то, т.е. това е кадърния начин да подаваме неща към Vue-то. Да, въпрос? Как се разбира дали името на Vue-то или параметрите на Vue-то? Ами, Vue-то... Когато го ретърнаш... Vue-то си има overload, вие може да ги видите. В момента не знам дали ще се покажат, понеже тук IntelliSense е уникално добър. Добре, Vue-то си има 7 overload-а и можете да си ги преизползвате. Просто overload на методи, нали? Знаете как стоят нещата там, да? Ами да, ние на Vue-то, т.е. имаме няколко вида Vue. Имаме такова, което е без модел, т.е. едното е strongly typed, което strongly typed означава, че то му е оказано какъв модел приема. И в момента, както виждаме тук, приемаме Login View Model. И ако дойда тук и се опитам да му подам Register View Model, какво ще се случи, знаете ли? Добре, опитвам се в момента да го билдна. Тварям тук Application и вижте какво казва. The model item passed into the dictionary of the type, няма значение, някакво dictionary, but this dictionary requires a model item of type login view model. Тоест, ти му подаваш register view model, пък той иска login view model. И гърми, да? А string може да подадим? Можем всичко да подадем към view-то. Тоест, тук може да кажем, че модела ми е int. Ето. И въпросът беше дали може да подадем string int. Можем да окажем, че е int и тук имаме var num е равно на 1, 2, 3, 5, 2. И тук казвам, че return this view от num. И тук във Vlado как ще достъпя тоя int? Някой сеща ли се? Какво трябва да напиша, за да взема това нещо? Само модел, да, точно така. Пиша само модел и това ще ми вземе това, което ми е подадено. Това ще го билдна отново и ще видим, че ми изкара в H2, 1, 2, 3, 5, какво беше. А това винаги, ако напишем само модел, всичко, което е подадено в чист вариант, се праща на него. Да? Да, само че трябва да отговаря на тайпа. Да. А добре, ако подадем стойност, която съвпада с име на Vue. Ако подадем стойност, която съвпада с име на Vue. Ами по-скоро като име на Vue-то предполагам, защото ти ако подадеш string, по-рядко ще се наложи да подадеш string, но ако подадеш object, то автоматично си знае, че ако подадеш първо параметър object, ще извика Vue-то със същото име като на action-а и ще му подаде този обект. Обаче ако подадеш string, най-вероятно ще извика име, т.е. Vue-то с това име. Виждаме, че тук не си дисплея на числото. Това, което... Значи няма как да подадем две различни неща на Vue. Можем да ги подадем, когато направим обект или Vue модел, ще ви го видим в някои от следващите модели, обект или тип, който вътре в себе си има две пропъртита. И по този начин ние можем да подаваме няколко неща на това Vue. Ще ги разгледаме по следващия и последващия път. Това, което пропуснах или може би първо трябваше да покажа, е как работи едно Vue. Тоест, какво е Razer и как работи Razer. Ами, идвам... Така, извиквам си Vue стандартно през this Vue.
Идвам в... Затварям си всички прозорчи само, че... идвам в Vue to Vual. Какво е Razer и как работи? Ами, когато отворим HTML, правилно имаме параграф, и то се знае, че е HTML. Когато отворим клюмбичка, почваме да пишем C-Sharp. И вижте как, правилно то си знае, че когато отворя клюмбичка, почваме C-Sharp. Знае, че къдравата скоба е примерно е част от фора. Знае, че и тая затваря първата. И примерно тук вътре, ако кажа от 0 до 10, тук вътре примерно мога да кажа... мога да кажа примерно... Какво да кажа? Ще кажа... добре, ще кажа просто div. И в дива казвам и. Виждате ли как се случват нещата? То само се разбира, значи, когато пишем HTML, само се знае кога започва HTML. Ако искаме да пишем C-Sharp, отваряме клюмба. Пишем C-Sharp и за да започнем HTML, ние не трябва да пишем отново някаква клюмбичка. То само се разпознава, че това е HTML по таговете. И в всеки HTML, ако сложим клюмбичка, ще се отваряме и ще започваме нашия HTML. Ако клюмбичка ще сложи 10 дита, ако с клюмбичка ще сложи сърцата. Точно така. Ако използваме къдрова скоба в билдовете, то же разговаря, че не е затваряна фора. Ами зависи как я използваме. Тоест, трябва просто да се попише малко, за да се свикне с него. Най-често, примерно, се забравя клюмбичка. Ами, не. Единствено, ако искате да ескейпнете клюмбата, тя се ескейпва с клюмба. Виждаме от 1 от 0 до 9, нали, както ни дисплейва цикъл. Ако махна клюмбичката, това ни ще ни дисплейне ита, примерно. Значи аз вютата мога да ги рефрешвам, без да ребилдвам. Виждаме, че ни дисплейна само ита. Ако кажа клюмбичка и точка, това какво ще направи? Ще гръмне ли? Ами, то е достатъчно умен, че да се сети, че ито няма, т.е. и точка е невалиден C-Sharp и затова я добавя към HTML. И ако рефрешна, ще видим, че нашите ита, т.е. нашите 0, 1, 2, 3 са с точки от дата. Ами, значи имаме възможност, понеже примерно Razer дава възможност да окажем задължително в това, което слагам вътре тук е C-Sharp. Тоест... Да, точно. Има много property name, когато аз не искам да изпитам property, искам да кажем точка name, не стане точка name, как ще стане това? Значи, и ту... Ама ще го оцеля, да просто не е точка, няма смисъл. Ами ще напишеш ето така и, ето така, или ето по този начин. И точка не е пърмен. Тоест, доста, ако искаме нещо задължително да е C-Sharp и да е отделено от HTML, слагаме или такива кръгли или квадратни скоби. Тия кръглите скоби са по-скоро за нещо, което е кратичко. Примерно дадено property просто, или пък примерно ако имаме тук person.name, нещо от сорта. Къдравите скоби, ето скоби са по-скоро, ако правим някакъв по-голям блок код. И е доста културно, доста неща си разбира, нали? Разбира кое къде е. Вещате ли се за някаква странна ситуация? Ама това последното, какво ще направим, ще вземе на битвично сложи точка не, независимо дали това обекта си има пропорти не. Значи аз мога да кажа ето така. И точка не. Това като в метките скобите, ще го хвани само това за си шарп, и лучше. Ето, 0.name, 3.name и така нататък. Ако искаме да достъпим някакви property, примерно property на даден обект, то ако примерно, добре, нека да направим някакъв пример. Идвам в COM контролера и тук казвам var obj. Обаче,
е равно на new login view model ли беше? Където login view модела си има имейл, който, му е, който е равен на vlado@softuni.bg. Имаме password, която е равна на много сложна парола. И remember me е равно на true. Той обект го подавам по този начин и тук във view-то трябва да окажа какво приемам. Че модела на това view е какъв е. Тук с малка буква, не забравяйте. Login view model, трябва да се добавя namespace. И тук мога да кажа model. Какво беше? Тук дори имам IntelliSense, в момента не мога да изкарва, защото трябва да ми изкара IntelliSense, обаче не знам защо се бъгва. Имам model.email. Просто защото Visual Studio-то ми е без ReSharper и ми е по-бавен, и ми е по-бавно, затова не ми ги изкарва, но мога да кажа model.email и в момента 10 пъти ще ми излезе. Само че трябва да ребютна, понеже добавих допълнителна логика в моя контролер. В новото ASP.NET MVC е възможно да променяме и в контролера, и в view-то и да се апдейтва това автоматично, без да се ребютва, защото автоматично се ребютва. Обаче тук може да правим само промени в view-то и те ще се отразяват автоматично в браузъра. Ако правим промени по контролерите или по екшените, трябва да се ребютне, за да се кажат какви са промените. Добре, ще пробвам да... Ами това е, защото не бях ребютнал. Сега ще видим дали... Надявам се да не трябва да стартирам проекта наново. Ами ето, Владо е цел в Туни няколко пъти. Тук е с скобички, ако махна скобичките, отново ще ми изкара същия резултат. Рефрешвам. А сега искам да изтрити само модел. Модела, ако е такъв, който си има to string, искам да го изпълните, първо той се казва беше, да кажа .name, обаче не името му name, а .name да си влезе. Ами ще направим така, модел и така .name. Това начин. Ако искаме да изплюем модела като модел, то string метода на модел, просто пишем модел и в скобички и след това пишем .name. Стринг, ами да. Да, да. Да. Ако искаме вюто да е с друго име, например, Пешо, да не е с име, има Пешо, ето прекръствам го. И идвам в Home и тук ще трябва да кажа this view от Пешо, запетайка, ето това. И по този начин аз викам вюто Пешо и подавам на него ето този обект. Това нещо, ако го стартирам наново, стартирам го наново, за да се ребюдне и би трябвало пак да работи за това нещо. Само ребюдне работи? Моля? Само ребюдне става? Ами става. Става, да. Ето. Понеже няма to string, просто ни изплюва, нали? Login view model. Какъв е типа ни изплюва to string-а? И накрая закача точка name, както виждаме. Нали това искаш? Супер. Имате ли въпрос? Изглежда... Да? А това по принцип, окей ли да пишем този шарф код в HTML? Значи, логики, значи, вижте сега, за да вие подавате, единственото, което трябва да пишете като C-Sharp тук вътре, е, примерно, когато подадете Login View Model, е да дисплейнете информацията. И, примерно, model.name е окей да напишете. Окей, да е форичните нещо, макар че има по-културен начин да се избегнат форичвете с едни дисплей темплейти, но това ще го разгледаме по-късно. Фори форичве са окей за дисплейване на данните, които са неподадени от контролера. А за ифове смисъл? Ако имате, да, ифове има някакво, значи идеята е такава, има, не е забранено, не е толкова некачествено да има ифове, да има някакви неща, но да са минимални. Тоест, значи дисплей темплейтите са такива, че вие може да кажете дисплей темплейт for някаква колекция и вътре в дисплей темплейта не пишете for нещо, сами пишете само е това вътре.
Тоест, вие казвате display.html.displayTemplate и тук казвате hix, където hix точка, примерно, и тук горе, ако вътре в този модел имам някаква колекция, примерно, и тук имам public i collection от, примерно, string get set и тук в пешо мога да кажа display template hix точка, какво беше? Не написах име. Примерно values пиша. И тук кажа hix values. И в този display template пиша не ето това цялото, ами пиша само е това вътрешното. И то за всяко едно от, за всяко едно от колекциите, ами ще го видим по-нататък. За всяко едно от, за всяка една стойност от values ще изпълни ето това и ще върши работата на for, на for each. И така се изчистваме от излишни for each, for и така нататък. Добре, ще разгледам следващия път, не искам да задълбавам много, за да не се бъркам. Това е нещото на angular template, така ли? Ей, той е div, repeat, stop. Ми, нещо подобно, но ще го видим. Ще го видим по-допълнително. Та, ако искате само нещо, с кльомбичка се отваря. Значи много често, правилно се забравя да се... Правилно тук във фора, интересното е, че тук може да пишем правилно var par num е равно на и по 3, примерно. Тоест, когато имаме for отворен вече и то си разпознава, че вътре в тая скобичка си е C-sharp. След това може да отворим HTML по този начин и тук мога да кажа ето така num. И то си разпознава, че тук си е HTML и няма смисъл тук, нали, да пишем още една кльомбичка. Дори то ни се чупи, ако напишем кльомбичка. И така, това ако го рънна, не знам дали е ребилднато, не знам какво се случва отзад, така че може и да ни тръгне от първия път. Възможно е да трябва да ребилдна. Така. Стискай. Добре, явно трябва да стартирам. Или да ребилдна апликейшена. Да. Пешо. Моля? Пешо не е проблем. Едва ли. Добре, сега ще го видим. Отивам в Home Controller и тук съм казал View Name, Пешо. Моля? А не Home. А, тук трябва да е Влад, нали? Да, просто аз, когато стартирам проекта от някакво view и то се опитва да сложи горе името на папката, името на view-то. Какво искаш бе, пич? Това си, трябва да се работи. Може би нещо от ребюрите. Иначе се работи не в нея. Добре, идвам в Home Vlado. А, просто ми се чупи дисплей темплейта, който се опитах да напиша тук, който няма, нали, такъв дисплей темплейт. Ще ги видим по-нататък. Рефрешвам. Да. Примерно, ако имаш един нав бар, който е изгледа по един начин, ако си админ, и по друг начин, ако си юзър. Логиката за това, кой да се готвата се дисплеева, къде трябва да е? Самия си изследиш имел клещия нов бар или някакви други. Ами, може да имаш, в две паршал вюта, които са отделни. В контролера може да кажеш if еди си кой зареди това паршал, if еди си кой зареди това паршал. Ами пак е възможно. Сега не, не е голяма, драма, но като цяло е по-добре да се цепи, нещата на по-малки частички, за да не е по-лесно да ги поддържам. Ако едно се опитам да отворя някакъв екшен, който налага реклая клоги, то е по-добре да го редирект на някъде другаде и да се реди просто някакво вил, където казвам. Ами, то се прави this.
Като цяло, ако изисква логин, слагаш просто authorize. Това ще редиректне към логина и ще запази редирект URL, т.е. може да ти запази редирект URL и след това да те върне отново на този екшен. Та, възможно е да се запазва URL, от който се достъпи логина и да те върне отново там. Т.е. това е дефолтно. В всичко, което виждате в софтуни, де-факто може да се направи. Всичко сме го писали на ASP.NET MVC. Добре, понеже напреднахме, аз ще продължа по презентацията. Имаме Nuget Package Management. Някой, който не е използвал Nuget. Nuget Package Management. Добре, имаме такъв Nuget Package Management, който не е Package Management на Visual Studio. Ние можем да си дърпаме всякакви библиотеки от там, може да си дърпаме някакви други неща. Той ни позволява да си дърпаме и някакви бъдещи версии. Нека да го видим направо. Аз идвам в проекта. Значи има възможност аз да се цъкна върху проекта и да кажа Manage Nuget Packages, мога и върху Solution. Аз предпочитам върху Solution, защото да мога да си конфигурирам пакеджите за всичките проекти на моя Solution, понеже е по-готино. За да не инсталирам за всеки проект отделно нещо, просто на Solution, когато съм инсталирал нещо, след това ми дава и тук в Install Packages, може да кажа Manage и да кажа добавим го към другия проект. Да, тук имам инсталираните пакети. Имам онлайн, откъдето мога да дърпам всички проекти, само от Nugetorg или от Microsoft.net. Тук примерно мога да кажа на Entity Framework. Мога да кажа Install и това ми инсталира нещо. Аз ще инсталирам. Добре, за да. Тук по принцип в онлайн ни казва всичките стабилни версии на пакетите. Възможно е, ако искаме, нали, да кажем include pre-release. Това означава, че ни се добавят и бъдещите версии, т.е. нестабилните. Примерно тук може да си инсталираме, т.е. в момента. Ако отида само на Stable Only, е 6.0. Е 6.1.3 беше. Ми 6-та версия със сигурност Entity Framework. 6.1 нещо си най-вероятно. Ако отида на Include Pre-Releases, интернетът е малко бавен и Nuget-а понякога леко забавнява така. Забавнява, каза. Забавнява. Ще поема смитата по сладина. Нугета ли? Добре, тук имам, защото съм казал include pre-releases, имам 7.00 beta 4. Де факто може да пробваме Entity Framework. Не е предпоръчително, нали, да използвате тия pre-release в някакви в реална среда, но може да си ги тествате, нали, ако искате, как работят новите технологии и така нататък. Има си, ето вижте и за JSON.NET има 7.0.1 бета 3 пререлиз и така нататък. Щом е в бета, нещо си значи окей. Ако е нещо по-алфа или така, значи... Моля? Така, имаме апдейти и от тук може да си апдейтваме текущите библиотеки. Примерно, ако е излязъл Stable Update на... Ето вижте, примерно, ако е... Тук трябва да кажа обаче Stable Only. Ако е излязъл стабилен апдейт на някоя наша библиотека, както примерно JSON.NET, нашата библиотека, която е инсталирана, е по-малка версия от 6.0.8 и ние може да се апдейтнем. Като цяло това е Nuget пакетната система. От тук myget.org може да видите всички WebStack Nightly Versions. Така. Blimps. Blimps е едно много яко тулче. Тулче, което ни дава всякаква сървърна информация относно нашия application. Показваме за колко време се е екзекютнала дадена заявка, за колко време се е екзекютнал даден request, показване относно SQL нещата, относно request-а,
Всичко. Аз ще го инсталирам. Следващия слайд ми е как се инсталира. Просто трябва да се инсталира glimpse.mvc5 и glimpse.ef6. Инсталирам MVC5, понеже в момента сме на MVC5 версия и Entity Framework 6 версия. Идвам тук, Manage Nuget Packages for Solution, казвам Online и пиша Glimpse. Пиша Glimpse и трябва да инсталирам Glimpse MVC5. Инсталирам го, това се инсталира. Добре, инсталира се Glimpse MVC5. Сега трябва да търсим Glimpse EF. Glimpse EF. За да може, значи това са библиотечки, които се подпъхват на разни места и с нашия application и дават всякаква информация за него. Аз инсталирам Glimpse EF6, инсталирам и него и след това просто го стартирам и това нещо може да ни дава информация, която ще ни е доста полезна. Така, затварям го, рънвам апликейшена. Добре, тук съм затрил нещо. Вюто ни как се казваше, Владо или Пеш? Ми нека да видя, защото Пеш се казва вече. Значи казвам return this view от Пешо и подавам object. Така, рънвам application. И трябва да кажа Ком Владо и трябва всичко да е наред. Хайде, тръгнем. Добре, дисплейна ни ще нашата страница и тук отдолу ни се показа едно нещо, едно toolbarче. По дефолт то няма да ви се покаже, при мен най-вероятно се показва, защото вече съм си го инсталирал и съм си сетвал тая настройка, но трябва да отидете в glimpse.axd. glimpse.axd. И тук трябва да кажете turn on glimpse. По дефолт ви е turn off и по дефолт вие като влезете във вашата страница няма да виждате нищо. Та трябва да дойдете на /glimpse.axd и да кажете turn on glimpse. Ето тук, значи тук, когато не се инсталира, не се зарежда и тази страничка и тук ни казва, че Glimpse F6 е latest version, Glimpse AGO не е latest version, Glimpse MVC ми е latest version и тук има някакво Glimpse ASP.NET, което най-вероятно от Glimpse не са апдейтнали нещата и затова е по-стара и то ни съджества да го апдейтнем. Аз не го апдейтвам, понеже има вероятност нещо да се щупи, макар че едва ли. Тук ви дава suggestion как да го апдейтнете. Но можете да пробвате да го апдейтнете, можете и да не го апдейтвате. Сега не е проблем. Та, трябва да си от тук да си turn on in Glimpse. Тук има някакви настройки, т.е. каква информация искаме да ни се показва. SQL, Cache, Configuration, Environment, Request, Server, бля бля бля, има много неща. И тук ако рефрешна, би трябвало вече да ми се появи. И това какво ни казва? Имаме request. За колко време се изпълнил абсолютно целият request? Тук ни казва колко време ни е отнело да мине по жицата. Колко време на сървъра му е отнело, колко време клиента му е отнело да рендера всичко. И тия неща, като ги съберем, плюс, давате и това цялото време. Тук ни казва action-а, какво време е отнело. View-то какво време е отнело да се рендира. Какъв контролер, какъв екшън се извиква? Ако това нещо цялото може да се отвори. Тук има configurations, има всякакви неща това нещо. Environment execution. Тук ни казва как си са екзекютнали нещата. Вижте правилно. Първо се извиква на on authorization на home controller, след това on action executing,
След това се извиква индекса, след това on action executed. Тоест, ние тия метода може да си ги оверайдваме и да си пъхаме някаква логика през тях и да правим нещо. On result executing. Execute result. Това ни екзекютва резултата, който сме върнали де-факто view-то. On result executed. И така нататък. Тук имаме тапче SQL. Да, нямаме SQL, затова не показва. Ако бъркаме в базата, ще не показва какъв е SQL-а. Колко време ни отнела е заявката и така нататък. Всички тия глупости. Макар, че не са глупости. Тук във view-то дава ни информация за view-то. Partial ли е? Не е ли partial? Какво се случва? Разгледайте си ги те вкъщи. Най-вероятно тук вижте има и графики, какво, старт екзекютът. Тук всички ивенти. Тия неща, които ги разгледахме преди малко, всички ивенти са разписани ето тук като графичка. И вижте, можете да видите примерно кое е отнело най-много време. Ето това жълтото примерно. И да почвате, и да можете да оптимизирате примерно, да знаете къде да оптимизирате нещата. Имате раутове, т.е. кой раут е използвал при вашата заявка. Това е доста полезно, понеже много често ще имаме 3-4 раута. И понякога няма да знаем кой раут се изпълнява. И ще се чудим, защо не влиза в екшена тук сега. Доста често, то е случвало ми се няколко пъти, макар че знам как се изпълняват екшените. Случвало ми се да се чудя, нали, сега що не ми влиза тук. Ами е тук ви казва кой екшен се е изпълнил. Ето в зеленичкото ви казва Default Action се е изпълнил. На контролера му се е подало Home, на екшена му се е подало индекс, на параметрите няма нищо. Имате информация за DB колкото искате. Той ще ви спести доста главоболия. Просто трябва да си го инсталирате. Дори да не го използвате толкова често, ако ви седи, ето така, и примерно тук видите примерно 6000 милисекунди. Най-вероятно ще кажете, че тук има някакъв проблем. И ще влезете пръвно в екшена, ще видите дали има проблем, ще търсите къде се забавя, дали базата, дали екшена, дали логиката и ще намерите. Така че дори да не се използва толкова често, е препоръчително да го има инсталирано и да ви седи и така да ви дразни отдолу. Това в Production също може да си го сетнете и може да го направите само администратор да го виждате. Моля? В администраторския панел можем да визуализираме цялата тази информация, както ние си. Не както сега по момента си. Имаме достъп до нея. Щом те са го направили, може да видите Glimpse как е написано. Не знам дали е open source. Мисля, че е open source. И т.е. може да се подпъхнете навсякъде да си визуализирате тази информация по някакъв начин, но те са го написали за вас и много по-лесно. Може да го използвате на готово. Няма смисъл да пишете готови неща, които са имплементирани. Той ни дава много и е хубаво да използваме това, което ни се дава на готово и което го има. Също така, всичко, което закачаме към Trace и към Debug, това нещо се появява в Glimpse, ето по този начин, ето тук долу имаме правено. Info message, warn message, warning example, ето така. И като добавяме в кода си някакви такива trace.trainsinformation, някакъв string, debug и така нататък, това нещо може да си го виждаме в Glimpse. Демото го показах, разгледахме доста неща, MVC, ASP.NET MVC, как са версиите, Visual Studio, как да си направим проект, как основните неща, контролер, view, как работят. Следващия път и последващия път най-вероятно ще направим лекции по около... Общо двете лекции са за една тема, за контролери, за вюта и абсолютно всичко как да си пишем кадърно нещата. Разделили сме ги парт 1 и парт 2, понеже най-вероятно няма да ни стигне веднъж, за да покажем всичко. Така че другия път ще направим тия неща. Въпроси имате ли? Добре, за програмата имах да кажа нещо и тук, що се сетих да кажа още нещо, секунда да помисля, че ви. Добре. Програмата е такава, че на 6 май, понеже е празник, сме преместили нещата и
Следващата ни лекция ще е на 7 май от 14 до 18. По-добре да е сряда, ами георгиевците ще... Добре, мислехме, ами така решихме да е на 7 май, на 8 май също от 14 до 18. Ще записваме видеа, този път ще се постарая, нали, да не чупя никакви видеа. И, да, ще направя всичко възможно. Следващите два пъти съм аз, ще разгледаме доста неща, след това Наков в понеделник ще ви говори за identity, а след това ще продължа с дейтите, любимите ви неща. И нататък има малко Ajax, Signaler, Web Security, имаме caching, QAPIS deployment, накрая ще се включим с контролки, които не могат да ни бъдат полезни. Advanced topic, тук може да видим lifecycle, performance, localization, good practices, допълнителни и така нататък. И още и още и още неща. Don't save. Хареса ли ви това? Да? С кое? Ще излязат тия дни, тая седмица, така че работим по въпрос. Добре. Хареса ли ви ASP.NET MVC? Макар че много малко неща разгледахме, това е много basic. Изглежда обещаващо. Това е важно. Добре. Радвам се. Стискайте палци за видеото. Да. Това се виждаше за тези, които са втори или за всички? За втори, които беше, след това не може да ви дадем друг. Да. Ще се отвори пак. Да, ще ви дадем друг и ще отворим пак също. А този глюст, може да се използва за WebFormer? Ми трябва да погледнем. Топ шеринг. Как да го спрашивать?